Слава да бъде името Ти, Господи, благословено да бъде името Ти, Отче святи и праведни, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашия Господ и Спасител Иисус Христос. Молиме Те да погледнеш милостиво над нас през кръвта на Исус, през жертвата на Божия агнец и да ни благословиш. Амин. Имаме нужда от Твоето благословение. Да, Господи. Благодарим Ти за всичко, за храната, за облеклото, за въздуха, за послона, който имаме, за това събрание и за това място, където можем да се събираме в Твоето име. Молиме Те да благословиш всеки човек, който е прекрачил прага на Твоя молитвен дом. Господи, ако е дошъл с проблем, че има нужда от изцерение, изцери го. Ако има нужда от утешение, утеши го. Ако има нужда от изобличение, изобличавай. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, имаме нужда от Твоята благодат. Молиме Те, Душе Святи, ръководи това събрание, както на Тебе угодно, благодариме Ти, поклон на Святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Като благодареше, един самолет се движи по пистата с запалени мотори, сигурно ще излети. Като благодариме, молитвата отлита. Не забравяйте да благодарите. 236. Thank you.
ако най-драгото мое изискаш, то мое не е. Ще го отдам и ще река да бъде волята Твоя. Ние днеска ще четеме за богатия младеж и Господ му каза, раздай всичко на сиромасите и той като нас сигурно е приял с всичко, що даде, ама като даде време да продаде имота си, да не би с нас да се случи, продай се, що имаш и раздай на сиромасите, ами те сиромасите ги труват, те лъжат. Да взих да работят. Така, 8-3. Бил ли си убит кръвта? Thank you.
Yeah.
Продължаваме Евангелието от Марка, 13 глава надолу. И донасяха при него деца, за да се докосне до тях, а ученици забраняваха на ония, които ги донасяха. Като видя това, Исус възнегодува и им рече: оставете децата да дохождат при мене и не им пречете, защото на такива е Царството Божие. Истина ви казвам, който не приеме Царството Божие като дете, той няма да влезне в него. И като ги прегърна, възлагаше върху им ръце и ги благославяше. А когато излизаше на път, някой се затече, падна пред него на колене и го попита: учителю благи, какво да сторя, за да наследя живот вечен? Исус му рече: защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Знаеш заповедите: не прелюбодействай, не убивай, не кради, не лъже, свидетелствай, не увреждай, почитай баща си и майка. А той му отговори и рече: учителю, всичко това съм опазил от младини. Исус като го погледна, възлюби го и му рече: едно ти не достига, иди продай всичко, що имаш и раздай на сирома си и ще имаш съкровище на небето, па дойди и върви след мене, като вземеш кръста. А той като се смути от тая дума, отиде си натъжен, защото имаше много имот. И като погледна наоколо, Исус каза на ученици: колко мъчно богат ще влезе в Царството Божие. А учениците се смаяха от думата му, но Исус пак им отговори и каза: деца, колко мъчно е ония, които се надяват на богатството си да влязат в Царството Божие. По-лесно е камила да мине през иглени уши, нежели богат да влезе в Царството Божие. А те твърде много се чудеха и говореха помежду си: а кой може да спаси? Исус като ги погледна, каза: за човеците това е невъзможно, ала не и за Бога, защото за Бога всичко е възможно. И Петър почна да му говори: ето, ние оставихме всичко и те последваха. Исус отговори и рече: истина ви казвам, няма никой, който да е оставил къща или брат, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или нива, заради мене и Евангелието, и да не е получил сега, в това време, среди гонения, стократно повече от къщи, брати, сестри, бащи, и майки, деца и ниви, а в бъдещия век живот вечен. А мнозина първи ще бъдат последни и последни първи. Когато бяха на път, възлизайки за Йерусалим, Исус вървеше пред тях, а те бяха смаяни и следвайки подире му, бояха се. И като повика пак 12-те, той почна да им говори какво ще стане с него. Ето възлизаме за Йерусалим и Син човечески ще бъде предаден на първосвещениците и книжниците и ще го осъдят на смърт и ще го предат на езичниците и ще се поругаят над него и ще го бичуват и ще го оплюят и ще го убият, на третия ден ще възкръсне. Тогава се приближиха до него Заведеевите синове Яков и Йоан и рекоха: учителю, желаем да ни сториш каквото поискаме. Той ги попита: какво искате да ви сторя? А те рекоха: дай ни да седнем при тебе един от дясно, а друг от ляво в славата. Но Исус им рече: не знаете какво искате. Можете ли да пиете чашата, която аз ще пия, да се кръсте с кръщението, с което аз ще се кръщавам? Те отговориха: можем. А Исус им каза: чашата, която аз пия, ще пиете, и с кръщението, с което аз се кръщавам, ще се кръсти. Но да дам да се седне мене от дясно или от ляво, не зависи от мене. Сядането е на ония, за които е приготвен. И 10-те, като чуха, почнаха да негодуват за Якова и Йоан. А Исус като ги повика и рече им:
Знаете, че уния, които се смятат за князе на народите, господаруват на тях и велможите им властват на тях, но между вас няма да бъде тъй. Който иска между вас да бъде големец, нека ви бъде слуга. И който иска между вас да бъде пръв, нека бъде на всички роб. Защото и Син човечески не дойде да му служат, но да послужи и даде душата си откуп за мнозина. След това дохождат в Ерихон и когато Исус излизаше из Ерихон с учениците си и с множеството народ, синът Тимея Бартимей, който беше сляп, седеше на пътя и прочи. И като чуше това Исус Назорей, той взе да вика и да говори: Сине, Давидов, Исусе, помилуй ме. Мнозин го смъмреха, за да млъкне, но той още повече викаше: Сине, Давидов, помилуй ме. Исус се спря и заповяда да го повикат. Викат слепи и му казват: Дерзай, стани, викате. Той хвърли горната си дреха, стана и дойде при Исуса. И отговаряки му Исус, го попита: Какво искаш да ти сторя? Слепият му рече: Да прогледам очите му. Исус му рече: Иди си, и твоята вяра те спаси. И той веднага прогледа и тръгна след Исуса по пътя. Амин. А може да се. Започваме с децата. И знаете, че има проблем с кръщаването на деца. По новите евангелски църкви, 50-ни Божия църква, баптистка също, не кръщават деца. И казват, че те не разбират. И фактически те са също като тия тук неговите ученици, които възпираха хората да доведат децата при Исус, а той възнегодува. И аз съм сигурен, че и днес Господ възнегодува срещу баптисти, 50-ни, които забраняват децата да дойдат при Него и да бъдат кръстени. Исус негодува. Ма те не разбирате. Как не разбирате? Какво не разбирате? Възнегодува. И какво правеше Исус? Възлагаше в ръце върху тех и благославяше. Аз изпомням за Христо на брат Панталей, детето, което беше малко, и свещеника го кръщаваше, изведнъж той спре молитвата и казва: Гледайте го, бе, възприема! Възприема! А той го гледаше така, вика друг път, децата пищат, викат, а той слуша и възприема. Не знаем какво става в душите на децата, но Исус казва: Не ги възпирайте! И още нещо казва: Ако не станете като децата, няма да влезете в Небесно царство. Ако не станете като деца, ако много философствате и мислите, много знаете и всичко разбирате, трудно ще влезете в Небесно. Но трябва да приемете като деца. А децата какво правят? И да ги лъжиш, те ти вярват. Дядо Мраз дошъл от Лапландия и детето се радва, че дядо Мраз. И старите го лъжат и го баламосват, но то вярва и чака дядо Мраз да му донесе играчка. Така и ние трябва да вярваме като децата. Всичко онова, което е писано в това Божие Слово, да не философстваме, а да го вярваме. Да го вярваме. От това се иска от нас, ако искаме да влезнем. И след това при Исус идва един младеж. Учителю, благи, какво да сторя? Защо ме наричаш благ? Само един Бог е благ. Какво означава това? Означава, че се подмазва на Исус, за да му каже Исус нещо по-лесно, по-лесно за влизане в Небесното царство. Пази заповедите и той му изброява 5-6 заповеди, които се отнасят само към ближния, което означава обичай ближния както себе си. Достатъчно. Аз ви казах за това видение, което имах. Съновидение за този човек, който знае цели глави от Библията,
чел е над 10 пъти Библията и Исус му казва да мине отляво. И му казва да беше изпълнил, да беше научил един стих от Библията и да беше изпълнил стеща влезеща. Кой е този стих? Обичай ближния както себе си. Обичай ближния както себе си, ще влезеш на бето. Отколкото знаеш глави, цели глави на Исус, да философстваш, да се препираш, да се караш, че ти си от най-правоверните, да се учиш да мразиш останалите, да ставаш мразиш християнин, защото ония не са от твоята деноминация и от твоето вероисповедание и да си загубиш душата. И младенът каза, всичко това съм изпълнил от младини. Беше изпълнил. Той твърде, че това, което се отнася към ближния, сега го изпълни. Но има нещо, което не е изпълнено. Отношението към Бога. Бог казва, не си прави идол, не му се клани, не му служи, не се надявай на него. Какво беше негов идол? Имота и богатството. Там беше се изпълнил във втората заповед. И затова, понеже Исус знае всичко, каза му, иди, продай имота, раздай на сиромасите, вземи си кръста и ме последвай. И ще наследиш вечен живот. А той се наскърби. Защо се наскърби? Защото имаше много имот, беше много богат. И не му хареса това учение. И тогава Исус каза на учениците. Ученици, колко мъчно ще влезе богат човек в небесното царство. По-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богатаж да влезе в небесното царство. И това много смути ученици. Много ги смути. Знаете ли защо? Защото в Израел и днес се счита, че богатият човек е благословен от Бога. И затова е богат. Защото е благословен от Бога. Но нали той е правил далавери, дали е участвал в разни схеми да заграби парите, това не ги интересува израелтяните. За тях е важно човека да е богат. Щом е богат, той е благословен от Бога. За съжаление също учение нахлътва в България от Америка. Проспериращите християни, богатите християни, богати християни, прочете си тия стихове от Марка 10 глава. Прочетете си ги добре и ги запомнете и си ги запишете на стената. Че да, колко мъчно е ония, които се надяват на богатството и да влязат в Царството Божие. По-лесно е камила да мине през иглени уши, понеже богат, нежели богат да влезе в Царството Божие. Обаче днесните пастири са си измислили оправдание и те казват, в древните градове е имало градски стени и градските стени са се отварали от една огромна железна порта. В тая железна порта е имало една малка вратичка, където нощно време, ако някой е закъснял, са отварали само тая вратичка, за да се прибере човека. Ако той е бил с камила, камилата е могла да влезне само ако коленичи и на колене влезне, камилите може и да ходят и на колене. Така че он е богаташ, който коленичи пред Бога, ще влезе в небесното царство. Обаче Дерек Принц е изследвал тая дума за иглата в древногръцки език, в днешния гръцки език и казва, същата дума се отнася за не за такива уши, а за игла за шиене, за медицинска игла, за не знам какво още игла. И се отнася за игла, не се отнася за крепостна стена. Не се отнася за крепостна стена. Лука обаче е записал как може да бъде спасен богат човек.
Марко не говори, той само казва, че няма да стане. И апостолите казват, е тогава кой може да се... Кой може да се спаси? На този въпрос отговаря никой. Кой може да се спаси? Кой може да бъде спасен е друг въпрос, а кой може сам да се спаси? Никой. Сам никой не може да се спаси. Да не се заблуждава некой, че ще се спаси като пости, като ходи на църква, като прави нещо или не знам, за да се спаси. Има спасител и спасението е дар. Това е дар. А как може да спаси богат човек? Исус им показа, че след това същия този момент те влезнаха в Ерихон и отидаха, Марко обаче го е прескочил този епизод, и отидаха в дома къде? На Захей, богатар. Какво направи богатия? Господи, половината от богатствата си раздавам на сиромасите. Каквото съм вземал несправедливо, ще върна четирикратно. Това е закона. Закона казва, че ако някой открадне една овца, трябва да върне четири овци на той, от когото откраднал овцата. А обаче, ако откраднал вол, трябва да върне пет вола. Представете си как ще се прекратят кражбите в България, ако хванат един крадец, че ти откраднал 1000 лева и ти върне 5000. Накарат го да върне 5000. Как се прекратят кражбите? И така Исус какво каза? Днес стана спасението на този дом. Не само на Захей, на целия му дом. Ето начинът по който богат човек може да спаси. Обаче младият човек си отиде заскърбен. Защо? Защото много имот имаше и си обичаше имот. И така много хора ще бъдат разочаровани в съдния ден. Ама защо им е толкова много богатства? Ние бехме при роднините на Явор, на едно момче, което го убиха по най-жесток начин, младеж, 20 няколко години, разпасоваха го и го изгориха. Някъде към Трън. Обаче това момче имаше 4 апартамента и 5 вили. Младеж на 20 няколко години. И ние питаме бабата и дядо, как ги спечели Явор тия? Как ги спечели? Еми ние сме били сиромаси, ние бехме такива, ние всичко за него, всичко за него. Всичко за него. Как са спечелени тия пари? С проклятие. С нечестно. Може ли днес, по време на комунизма, ти да спечелиш 4 апартамента и 5 вили да си купиш? Можеш ли? Не можеш. Трябва да направиш далавера, нещо да крадеш. Обаче накрая жалко е. И какво да правим сега? Нали, тепа майката казва, аз си отмъщавам, аз ще го открия този убийц, ще го нарежа на парчета, ама нема полза. Нема полза. Те са го хванали убийца. И си е намерил наказанието. Но защо е било така? Защото тия баби, дядовци, майки и бащи са надявали на богатството, че той техен син и внук ще бъде много щастлив. Много ще бъде щастлив. И ето нещастието е дошло. То с един апартамент не може, се опреш, че спеш. Да. И веднага апостол Петър си направи сметката, че той е напуснал риболова, отказал се от богатството, отказал се от риболова, зарезал е къщата си. Ние, които поставихме всичко, какво ще стане с нас, Господи? Иисус им отговаря. Истина ви казвам, няма никой, нито един, който да е оставил къща, или брат, или сестра, или баща, или майка, или жена, или деца, или ниви,
заради мене Евангелието и да не е получил сега, в това време, повече. Обаче сред гонения. Сега в това време, но сред гонения. Стократно повече от къщи, брата, сестри, бащи, майки, деца, ниви, а в бъдещия век живот вечен. Но мнозина първи ще бъдат последни, а последните първи. Защо става така? Защото първите си запалваме първата любов, искаме целият свят да повярва, но като мине време, лека по лека изтиваме, а последните, които ще дойдат, те ще бъдат точно такива, които са в първата любов и ще ни изпреварват. Аз искам да ви кажа за мене, то звучи малко самохвално, но съм го изживял това нещо. Имаше един период в живота ми, когато ме подгониха сред гонения. От работата, от църквите, от роднините, от всякъде. И аз си събирах пари да си купа някаква къща, бех си внесъл там една вноска 1200 лева, ама трябва да чакаш 20 години. И имаше една къща, се продаваше тук в Красна Поляна, некъде тук беше до църквата. И аз дойдох да я видя, защото беше 5000 лева. Щех да взема пари на заем да я купя, но като влезнах в спалнята, стъпих на душемето и крака ми потъна вътре. И съборетина, иначе ако бех я купил, щеше да ми е близко тук до болих на ливада. Отказах се. И тръгнах да отивам на работа в 6 септември. Минах по край тази църква, тя се казва Свето Възкресение, тогава видях на това. Било е някакъв празник. И аз преди да отида до църквата, много бех се отчаял, до тук ми беха силите. Макар че когато напуснах дома на баща ми, една сестра ме срещна и казва: брат Петре, едно семейство на един писател заминава за чужбина, търсят един вярващ християнин, без да плаща, да живее в неговия апартамент, просто да поддържа апартамента, без да плаща никакъв найем. Точно за мен. А същия ден аз бех напуснал дома на баща. Обаче бех отчаян. И като вървех тук по улицата, казах: Господи, пали я тая земя да гори и аз да изгоря в нея. До тука съм, не мога да издържам повече. Но минавах по край една детска градина, едни е толкова малки дечица, се наловили на телта, наредили се така на телта и изведнъж, като некои им даде знак, изведнъж почнаха да викат: Чичко, Чичко, Чичко! Да се обърнах и: Господи, и тия ли да горат? Те какво са па виновни да горат? Прощавай ми, Господи, защото говоря глупости. Но е било някакъв празник, застанах там на вратата, без да влизам в църквата и чух свещеника да чете вътре в църквата. Точно този пасаж. Затова още един път искам да го прочета. А Исус отговори и рече: истина ви казвам, няма никой, който да е оставил къщи или брат, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или ниви, заради мене Евангелието и да не е получил сега, в това време, среди гонения, стократно повече от къщи и брати, и сестри, и бащи, и майки, и деца, и ниви, а в идещият век живот вечен. И като го чух това нещо, всичко падна от мене и аз си тръгнал да отивам на работа и казвам: Господ ще промисли за всичко. Отивам на работа, срещам един мъж, ме пита: извинавайте, къде се намира протипни участък? И аз казвам: аз отивам там. Кога търсите протипни участък? Познавам хората там. Абе, някой си Петър Велев. Викаме: аз съм Петър Велев.
А, не има шо да ходя там. След 2-3 дни с теб пътуваме за Чили. Аз казвам, какво Чили бе човек, ти какви ги говориш? Тук има решение на партийното бюро, предложено на Стопанския съвет Петър Велев да бъде уволнен от завода. За това, че е християнин. Възпротивил се председателя на профкомитет и казал, добре бе, какво като е християнин, мой дай мюсулманин, как ще го уволняват? Обаче, викам, тия са най-жени толкова срещу мене, няма да ме пуснат. Той вика, той се е достал, отвори куфарчето, извади една заповед. Чети! И аз чета. Заповед на министъра на машиностроенето. Да се командироват. Асен Наумов и двама техници, Стоян Етев и Петър Велев. Ти Петър Велев? Да, ей заповедта, тая заповед ще стигне тук във вашия завод. Директора и партийният секретар ще козеруват и ти ще си заминеш за Чили. Ама как ще стане бе човек? Абе слушай ме какво ти говоря, той се е дошъл. Взимам се, аз куфар отивам на летището, викам, бе тия ми крот някакъв капан сега. Къде ме карат да хода аз в Чили? Билета ми до Чили струваше 1900 долара. Чувате ли? И това сега като стана след това, тия моите приятели, ходих и се върнах в Чили. И нещата се оправиха, защото нашите шефове разбраха, че случайен човек не може да отиде до Чили. И партийният секретар ме среща на вратата и казва, ти имаш човек. Викам, имам. И кой е? Той да не е некой министър. А, министър. Министрите са като скакалци пред него. И кой искаш да кажа? Еми по-голем от министър. Е по-голем е само другара Живков. Викам, и от него е по-голем. Няма по-голем от другара Живков. И как да няма, бе? Я се позамисли малко. Той вика, ей, верно бе, другара Брежнев. Другара Брежнев е по-голям от другара Живко. И си останах с убеждение, че аз съм човек на КГБ и другара Брежнев е наредил Петър Велев да замине за Чили. И като се завърнах, укротиха се за известно време. Всички се укротиха. И в църквите, а това, що ми ходил до Чили, той е наш човек. Той е от държавна сигурност. Не може. Укротиха се, а протестираха. Кой те дава право ти да полага сърце на Царевна Бога? Немаш право. Бог ми даде. Ама немаш право, бе. Не може така. А как може? Духовният съвет трябва да избере едно лице с добър, одобрен характер. Да положим ръце върху него и да го введем в това служение. Да полага ръце на болни и да се моли за изцеление. Викам, а Духовният съвет, само че го няма Духовният съвет. Защото, защо? Защото вие не сте Духовен съвет, вие сте Църковен съвет. Духовният съвет веднага ще каже, полагайте ръце за Иисус, изгонвайте бесове, изпълнявайте Словото Божие. Това е Духовният съвет. А Църковният казва, нямате право. Нямате право. И така нещата се укротиха. Е, верно, оснаха по мой адрес, той е агент на държава сигурност, той му отил в Чили и сега продължават да си вярват и валят там от... Къде беше? От Котел. Ама, бай Петре, абе, кажи ми само на мене. Абе, не си ли ти служител на държавна сигурност? Абе, валял не съм, бе. Абе, каква държавна сигурност бе човек бе? Правят опити срещу мене няколко пъти да ме тровят и инсценират ми автомобилни катастрофи. Може ли аз да съм агент на държавна сигурност? След това обаче пратиха човек за да ме проват, дали съм на КГБ, на къде съм. Човек от контраразузнаването и Господ ми каза, че той е човек от контраразузнаването да се покая, защото е убил двама човеци и ако не се покая, ще умре от инфаркт. И сега хората от държавна сигурност пък решиха
че аз съм човек на ЦРУ, защото не може един обикновен гражданин на Република България да знае кои хора работят в контрразузнаването. А той Петър Велев знае, че той човек е в контрразузнаването. И започна другата война там. Ти си англо-американски шпиони. Среди гонения. Обаче при всички случаи бях освобождаван и то с такава радост, не можете да си представите, когато се разкриваха нещата, аз се радвах, защото Святия Дух е в мене. И това продължава и днес. И вие знаете за този случай, когато преди може би една-две години ми се обажда някой по телефона: ей, кой ти разреши на тебе да проповядваш? Бог! Ще ти кажа аз на тебе един Бог. Не имаш право да проповядваш. Знаеш ли кой се обажда? Знам. Или някой атеист, или някой антихрист, или някой комунист. Ще ти дам аз на тебе един комунист и антихрист. Аз съм председател на дирекция по вероисповедания. Заповядвам ти до септември да проповядаш и да млъкнеш. До септември. И кой си ти? Аз съм Иван Желев, председател на дирекция по вероисповедание. Но до септември му отвориха досието и се оказа, че не е Петър Велев, а той е агент на Държавна сигурност и го изгониха от дирекция по вероисповеданията и той до септември вече не е председател на дирекция по вероисповедания. Господ прави чудни неща. Затова ви казвам, че това нещо аз съм го изживял на практика. И какво става? Давали са ми пари за Божието дело, давали са ми аз да... А пък там един от директорите ми каза: ей, ще те уволниме. Като гладно куче ще обикаваш оградата на завода и няма да те приеме. Никъде ще кажем и в Кремиковци да не те приемат на работа. Никъде няма да те приемат. Обаче, когато напуснах, дойде един там от партийното бюро, Раев се казваше. Е, сега какво ще кажеш? Тодор Раев. Тошко, чак сега разбрах, викам, защо Левски и Ботев са се борели за свободата. Как се чувстваш? Чувствам се свободен. Напускам завода и се чувствам свободен, бе. Свободен съм. Знаеш ли какво значи свобода? Той ме гледа, чуди. Ама не те ли страх, че умреш от глад? Ама как ще умре от глад, бе? Как ще умре, бе, Тодоре, бе? Моя Господ е богат. Моя благодетел е много богат. Цялата вселена е в неговите ръце. Как ще умре от глад? Нема да стане. И така аз съм го изживял това нещо и това беше славно време. Но ако оставите всичко заради мене. Но мнозина ще бъдат последни. От първите. От първите пък някои ще излезат по-напред. Разбира се, веднага след това трябва и това да ви кажа, че получих една кредитна карта да мога да тегля пари от някакви банки там, колкото си искам. Кредитна карта ми пратиха американци да тегля колкото си искам пари. Може би Жора Виде и я този Лазар. И аз се занесох на село кредитната карта и я пуснах в печката. И изгорих. Защото знам от историята, че на Свети Вавилски цар Петър му е пратил една торба с пари и той е върнал обратно. На Свети Климент Охридски цар Борис му е пратил една торба жълтици и той е казал на пратеника да се повозят в Охридското езеро. И като са се возили и са навлезнали на дълбокото, Свети Климент Охридски е вземал торбата с парите и е поснал в Охридското езеро и е казал: кажи на цар Борис, че
Парите там най-добре ще мируват. Нека ме чуват пастирите, които са получавали пари, че няма да мируват тия пари, дето са ги вземали. Повтарям това, което чух в НДК на една конференция. О, роде, роде мой, защо продадохте душите си за долари? Защо си продадохте душите? В съдния ден те ще чуят и ще видят. Защо продадохте душите си за долари? Едни са си купили апартаменти, други са купили цели хотели, трети не знам какво са накупили, но в съдния ден ще дойде и Господ ще каже, откъде взема парите за този хотел? Ами от десятъците на бабите. И така ли трябваше да направиш? И сега, когато възлизаха за Йерусалим, Исус вървеше пред тях, отиваше към своето лобно място и обясняваше на учениците, че му предстои нещо страшно, да бъде предаден на фарисеите, на лицемерите, на първосвещениците и на книжниците. И те ще го осъдят и ще го предадат в ръцете на езичници и ще бъде оплют, и ще бъде бичуван, и ще бъде убит. Обаче те не чуваха това. Той им говори какво нещо има да стане с него. Той отива към лобното си място. А двама от учениците, Лука казва, че майка му го е направила това нещо, но те и любимия му ученик Йоан и брат му Яков, искаме това, което искаме да ни дадеш. Кажете, какво искате. Единия в твоята слава да седне от дясно на тебе, другия от ляво. Ами не знаете какво искате. Не знаете какво искате. Кой е от ляво на Исус? Исус се възнесе на небето и седне от дясно на Бог Отец. И един от тия братя каза, Бог Отец да слезе от там и да седна аз. Наистина не знаете какво искате. Обаче какво се получи? Останалите 10 апостоли зароптаха. Защо зароптаха? Защото са имали същите намерения. Те също са мислили, че единия да седне тук, оня да седне там, па тия двамата ги изпреварват. Те са си мислили за такива неща. Че Исус ще стане цар на Израел, а те станат министри. Ами те и днеска го мислят същото. Като спечели тая партия, защо ще спечели? Ами за да може ние да станеме министри, един на отбраната, друг на правосъдието и така нататък. И после да имаме министерски пенсии до живот. За това се бориме. Исус възнегодува и апостолите възнегодуваха и той ми рече, знаете, че управителите на народите се наричат принцове и князе и царе. И те какво правят над народите? Господаруват. Те господаруват. А при вас не трябва да бъде тъй. Но на който иска да бъде по-голям, трябва да бъде на всички слуга. Който иска да бъде пръв, трябва да бъде на всички слуга. А оня, който иска да бъде голям, той пък трябва да стане роб на всички. Да служи на всички. И тогава ще стане голям. Ако иска да стане голям, трябва да служи на всички. Защото човешкият син не е дошъл за да му служат, а да послужи и да даде живота си откуп за мнозина. Сега Лука разказва там, че влизат в Ерихон и отиват в дома на Захей, но този епизод Марко го е съкратил и направо разказва за историята за изцелението на Вартимей. Когато влизат в Ерихон, един дохождат в Ерихон
синът Тимей, Бартимей, който беше сляп, седеше на пътя и просеше. Тук само казват, дохождат в Ерихон и когато излизат из Ерихон с учените си, множество, с множество народ, синът Бартимей беше сляп, седеше на пътя и просеше. И като чу, че това е Исус Назорей, той взе да вика и да говори: Сине Давидов, Исусе, помилуй ме! Е тук пример за нас. Има много случаи, когато идва някой човек с изцелителна дарба или ще се моли за изцеление на болни, но мнозина от хората седат по местата и не искат да излезнат. Те не искат да излезнат, защото не вярват. Това е причина. Не вярват. Преди години аз имах откровение, в което ми се каза, бехме тогава Емил Марков там в клуба на тия на Безенец и Никола Петков. Така ми беше казано през нощта. Кажи на ония, които са болни от диабет, да излезат напред, ще ги изцеля. Болните от диабет. И аз ставам и казвам, има ли болни от диабет? Мълчани. Аз знаех, че има болни. Петър Борго беше болен от диабет. А мъжа на тая Маргарита има една с едно малко детенце. Мъжа и беше болен от диабет. Имаше други болни от диабет. Не, аз Господ казва, болните от диабет да излезнат напред, Господ ще ги изцели. Мълчание. И по едно време става една жена и казва, за първ път идвам между вас. Аз съм болна от диабет. Излез напред, сестро. И това беше Елена Занкина. Кажи какъв е проблема. Ами аз ходих при Пенка Михайлова, 30 души от работа в университета Климент Охридски, 30 души доценти, професори, ходихме при Пенка Михайлова и като отидахме там, наредихме се на една опашка, има си бодигардове отстрани и лечителката каза, до кръста всички голи. Мъжете се разсъбличат, ама дамите, вика, получихме малко, се притеснихме, за как така голи. Съвсем голи. И вика, съблекваме се. И тя ни прави нещо по главите, по гърбовете, не знам какво, и леко получихме някакво подобрение и после всички изпокапахме. Брати и сестри, това е свидетелство на Елена Занкина. Вие виждате ли на какво дреже е българския народ? Доценти и професори при Пенка Михайлова. И всички след един месец в болницата. Там ли ви е местото, бе? Това ли е науката? Това ли ви е науката да ходите там при една баячка? Баячка! И от тогава казва, закъсах, високо кръвно, диабет дигнах, разболях се, псориазих получих, ръцете ми, цялото ми тяло, тя си показа ръцете и краката в рани, псориазих. И тя излезна, отмолихме се за нея, и на следващия път дойде радостна, псориази се изчезна, диабета е 5, изцелението, нейната лекарка и казала, това е невъзможно, направила още един път изследване, пак е 5-1 или 5-2, това е невъзможно, трети път и на третия път написала 15, лекарката ни. Тая болест е неизлечима, писала 15, обаче тя чува глас. Иди в друга поликлиника да ти направят изследване. Отива в другата поликлиника, пак 5. И викам, бе Елена, махни тая твоя лекарка. Ама тя е приятелка на дъщеря ми. Колкото е приятелка на дъщеря? Това лекарка ли е да пише фалшиви? И така. Обаче, защо не излезна Петър Борго? Защо не излезна мъжа на Маргарита? Защо не излезнаха другите? А, кажете ми, защо не излезна? Болни от диабет. Господ казва, че иска да изцери болните от диабет. Те седат по столовете. Седат си и е, може и Господ да не е казал. Ама казал е, защото
сестра Елена Занкина, я й цари Господ, и тя тича до дълбока старост, здрава, Господ я благослови и цари. И сега, Тимотей не го интересува, Исус е сина Давидов, помилвай ме. А народа му вика, млъквай, не притеснай учителя, млъквай. Обаче той не се интересува, пак вика, пак вика. Исус не го не е чул, чул го е. Защо не му отговори веднага? Изпитва вярата, дали се откаже. А той продължава. Извикайте го. Какво правите му те? Хвърля дрехата си, сляп, тича, може да се спъне да падне, тича. Какво искаш да ти сторя? Да прогледам учителю. Прогледай, твоята вяра те изцели. Твоята вяра те изцели. Ето, какво изцелява? Вярата. Вярата изцелява. Ние не си даваме сметка какво значи вярата. Довери. Много често, като се молиме за некои болен, и ми идва в мен такова желание да му кажа да вземе и да пие некакъв нещо, да пие, за да получи изцеление. Той веднага почва да философства и каза, не, не, това няма да го пия, аз ще пия или какво си. Ама няма да получи изцеление. Не, ще получи изцеление. И не получава. Ето, ценка на Боримира майка, дойде и Господ ми говори на мене и ми казва, кажи на ценка да пие, да яде зеле и ще бъде изцерена. Това туморно образование в време ще изчезне. Ценка, вземи зеле, яш зеле и сок от зеле и Господ ще те изцери. А, няма да ям зеле, ще ям дини. Еми, яш си дини. Оздравяли, отиде на операция. Отиде на операция. Разбирате ли какво ви говоря? Дъщерята на Христабел, вземи едно парче телешко месо, половин килограм, нарежи го на парченца, тя не можеше да яде. Как се казва това? Анорекция. Увари го да пие само сока. Не. Аз на нея ще й направя сок от морков. Ей, сега си е болна дъщеря. Ама сок от моркови няма да я... Ама аз съм чела книги за сок от моркови и лекува много работи. И аз знам, че лекува, защото има витамин А в морковите. Обаче се оказва, че ако не се ядат морковите заедно с мазнина, не се освоява този витамин А и ти си мисли, че гълташ моркови да си оправиш зрението. Ама не се получава. Значи трябвало да бъде смляно заедно с мазнинка, с зектин. Казвам го, това между другото. Но не са морковите и не е месото. Вярата, вярата, защо Исус намаза на другия слепец очите му скал и му каза, иди се изми. Ако беше казал като оня сириеца, а, ще се мия тая кална река. Кво щеше да стане? Но става си сляп. Елисей му казва, иди се потопи седем пъти в реката. А, Фарфара и Авана там в Сирия с реки, с бистри води, кво се топа в тая мътна вода тук в Йордан? Ако искаш, ако искаш, какво направи Нееман? Слугата му каза, Господар, ако беше ти казал да направиш нещо, ама много големо нещо, ти щеше да го направиш. А той ти казва ти да се потопиш в реката. Обаче, ако беше се потопил 6 пъти, щеше ли да оздраве? Немаше да. Трябва да се научим на послушание. А кога ще го направи? Когато го повярва. Ако той не го повярва, ти, а бе, чака се потопа, ама то няма да стане. А бе, какво се топа 7 пъти, бе? Ето. Ако щех да оздравея от едно потапяне, щех да оздравея. Нема да оздравееш и за мене прокажа. Нема да стане. Трябва да се изпълни това, което да повярваш, че е така. Да повярваш. Обаче Бартимей вярваше предварително. Той знаеше кой е Исус.
Той беше чул за Исус. Той беше чул за възкресението на Лазар. Той знаеше за всички тия събития. За възкресението от дъщерята на Яир. И вярваше, и затова викаше. Затова викаше, сине Давидов, помилай ме. Ако не вярваше, щеше ли да вика помилай? Щеше ли да вика помилай? Нема да вика. Немаше да вика. И Исус му каза, прогледай, твоята вяра те спаси. И той веднага прогледа и тръгна след Исуса по пътя. И така, брати и сестри, вярвайте на това, което Господ говори. Вярвайте на Божието Слово. Исус казва, а повярвайте, ще полагат ръце на болни, те ще бъдат здрави. И ние полагаме ръце за изцеление на болни, едни оздравяват, други не оздравяват. Защо? Защото едните не вярват. Защото едните вярват, че като положим ръце върху тия хора, те ще оздравяват. Моите ръце не има никакви сили. Един път, един мереше там, бил токновете пред университета и излизаме от не знам къде бяхме ходили, на Бачо Кирови. Брат Петре, абе ти сигурно имаш голема сила тук, дай да ти премерят ръцете, каква бил токове, какви бил токове имаш. И добре, немам никакви бил токове, бе. Разберете, бил токове ти идват отгоре от небето, бе. Не са в ръцете ми, бе. Не, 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 дай тук да премерим. Айде, сложих си ръцете и там той мерача. Викам, какво става? Ами, нормални биотокове. Колко са ми толкова? Я другия и на него толкова. Я на това и на него толкова. И какво значи? Ами, нема в ръцете ни биотокове, бе. Не лекуват биотоковете, лекува Господ, Божията сила и лекува Словото Божие. А повярвалите ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Аз съм от повярвалите, полагам ръце на болни и болни, ако вярва, че това слово е истина, получава изцеление. Ако не го вярва, а разчита на моите ръце, на моята святост, на моето не знам какво си, няма да получи изцеление. Ако вярва на Словото Божие, че това е така. Но, тук се поставя въпроса, ето брат Панчо казва, той е древен сега, но нищо. Аз започнах да полагам ръце, обаче усетих, че нещо става, нали, Панчо, като си започнал да полагаш надолу ръце и аз му казвам, Панчо, има обладани хора, като положиш ръка и върху те ще ти тресне нечистия дух. Нали, брат Никола, сестра Русица, Бог да ги благослови от Чехия, те полагат ръце, молят се за болни, Бог да ги употребява. Обаче има някои закономерности. Бесовете трябва да им се заповяда. Не да им се молиме и не да бъдем внимателни, учтиви, дяволе, ако обичаш напусни, а с власт. Вън! Напусни тялото на това човек. Няма да напусни. Напускай! Напускай, но много често болестите в действителност са бесове. И аз ви казвам, че знам от много опит, че рака е демон. Казах ви за тази сестра от Трън. Два стършили я жилат тук в гърдите и тя пище от страшни болки. Аз виждам двата стършили, толкова големи. И ми се казва, изневерявал си на мъжът и затова си болна от рак. Ами той е виновен. Верно е, ама той е виновен. Е защо той е виновен? Той те накара да оди да му изневеряваш. Ами той ме накара да ходя да работя. Ако не бех работил, а немаше да... Ами той те накара да работиш, а не да му изневеряваш. Та жена си премина. Ако беше казала, виновна съм, Господ щеше да изцери. Защото щом казва, това е причината, той казва, откъде вече дава врата за изцерение. Дава вход за изцерение. Ама мъжа е виновен. Щом мъжа е виновен? Не се получава. Искам да ви кажа един случай, какво се случи с мене. Един ден
ме поканиха едни хора, майка им беше изцелена от много тежко заболяване, лекарите беха казали, че остават най-много още 10 дена живот, Бог е изцели. И те ме поканиха да отидем на, то беше Гергьовден, на Бистрица, защото на Бистрица Гергьовден е празника на селото. И ние бехме там на църква, ходихме в селото, много, да карахме много хубаво, но на връщане аз се качвам в автобуса и сядам до прозорец. Една от сестрите седна до мене и като пътуваше автобуса надолу, тя уж без да иска така с лявата града, оп, върху мен, оп, пак върху мен. И нищо, толкова. На другия ден, вечерта, дойде сестра и казва, брат Петре, сестра ми е много зле, какво бе? От снощи, като е заболяла лявата гърда, ма страшни болки. И днеска сутринта ходихме при професор Киро. Гледаха на снимка, той опипа, казва, че нема туморно образование, но страшни болки, тя пищи. И той казал, нищо не мога да направя, дали там обезболяващо нещо, обаче не може. И той казал, освен да отрежеме гърдата. Освен да отрежеме гърдата. И какво да правим? Викам, нищо няма да правим, сега ще дойдем у вас и болката си изчезне. Отивам аз там от тях. Тя пищи там, оле-ле, оле-ле, болки. И аз си викам, сега искам да кажеш, да обещаеш пред майка ти, пред сестра ти, пред мен и пред Бога най-важно, че никога повече, докато си жива на тая земя, няма да се натискаш в мъже, тия твои гърди да се съблазняват мъжете. Тя се и черви стана пламна целата. Обещаваш ти? Обещавам. Само каза, обещавам. И след ми, а, болки ти изчезнат. Какво е това? Демона на рака пристига. Демона на рака пристига. И когато Исус казва, който погледне жена с пожелание, вече е прелюбодействал, и която жена гледа някой мъж с пожелание, вече е прелюбодейка, нека си прави сметката. Защото ще казваме, Господи, аз не съм, ама само съм ги пожелавала мъжете. Ама Исус те е предупредил. И може да дойде точно това заболяване. Не знам какъв е бил преди това живота, но е възможно това да е чашата отгоре. Не, че аз съм някакъв специален човек, нали? Защото Исус казва, ако някой съблазни, някой от тия, дето вярват в мене, какво е? Какво трябва да стане? Воденичен камък. И там да падна. Сега знам, ще ми кажете, ама самата жена, хваната в прелюбодейство, да. Исус какво каза? Жено, усърдиха ли те? Не, Господине. И аз не те усърдя. И аз не те усърдя. Извършила е прелюбодейство. Иди си и продължавай. Така ли каза? Иди си и не се грешавай. Защото ако се грешаваш, ето това ще ти се случи. И така, вярвайте, че Господ е реален, че духовният свят е реален, че бесовете са нещо реално и не си играйте с бесовете. Не си играйте с огън. Защото така може да попаднете в капаните на някой демон и после иди се оправи. Не може, не става. Не винаги. Обаче има един момент, когато Господ казва, остави го. Не се занимавай с него. Не се моли за него. Остави го. Остави я. Не се занимавай с него. И тогава става страшно. Отхвърлил съм я. Така дойде един пророк, когато много уважавам, който сега е болен от Паркинсон. И той е изговарял пред мен пророчества, които са се изпълнили.
ходили сме с него по благовестие и той ни е идвал и казва, Господ каза, иди за ми Петър, бъдете, отивите, веди кое си село. И ние отиваме и народа е готов. И сме ходили. Обаче един ден дойде Божия глас до мене и казва, ще дойде един пророк. До сега си му помагал, спри да му помага, защото Господ Бог твой го отхвърли. И след малко той пристига. Звъни, отваря вратата. Както винаги го посрещам. И той започва. Святия Дух ме праща да те изоблича. Викам, почвай. Господ говори, че ти си голем грешник. И вярно е. Ако кажа, че не съм се грешил, къде отивам? Ще направя Бога лъжец. Ще направя Бога лъжец и себе си имаме. Вярно е. Святия Дух казва, че си се възгордял. Възможно е. Аз не мисля да съм се възгордял, ама е възможно да съм се възгордял. И на третия въпрос казва, Господ казва, че ти не вярваш Бога. И аз скочих в столове. Лъжеш, Сатана! Вярвам в Бога. Вярвам в Словото Божие. А той си изсмя. И аз му казвам, а сега ме изслушай. Изслушай ме мене. Преди да дойдеш, малко преди да дойдеш, Святия Дух ми казва. Идва един пророк, не се занимавай с него, не се моли за него, защото Господ Бог твой го отхвърли. И той е пророк си ти. И той се разрева. Ама реве и хълца и реве и с вратата и си отиде. И той пророк е брат Стоил от Планец. Болен е сега от Паркинсон. Аз го видях тия дни. Видя ли го? Видях го така на спирката, да. На куча екипи, аз го казвам, за да се усети, да се усети какво беше направил той. Откъде беше надъхал това учение, че блудството и прелюбодейството не е грех. И си имаше такива аргументи от Библията. Самсон отишъл при една блудница, издел от блудницата, отишъл там в филистимския град, изтръгнал портите и ги занел горе на хълмовете. И Господ не беше го изоставил. Той беше ходил при блудница, ама Господ не беше го. Пророк Осия казва, вземи си жена. Бог му казва, вземи си жена блудница и придоби чеда от нея. Няма проблем, Бог му казва да се жени за блудница. И когато говореше за Самсон, аз му казвам, имам един въпрос към тебе. Кажи, кой е твоя спасител? Самсон или Исус? И той казва, моят спасител е и... И не може да изговори Исус. И... Разбирате ли? Не дейте да си въобразявате, че като... Изкривявате Божието Слово и проповядвате неква лъжа и неква измислица. Може ли да не е грах блудството и прелюбодейството, когато Исус казва, че само да погледнеш за нас по желание си прелюбодействало. Само да погледнеш, вече си прелюбодействал. И че който напусне жена си, освен по правия да прелюбодейства. И той ще отговаря защо е напуснал жената. И жената, която е напуснала мъжа си, в съдния ден ще отговаря за мъжа си. Бог ще й покаже какво е станало с мъжа и как се пържи в пада и ще каже, ти си виновна, защото го напуснал. Ако не беше го напуснала, той нямаше да стигне до там. Има ли го в апостол Павел, казва ли го това? Ако некой неверващ напусне вярващата, какво става? Да напуска вярващата жена е свободна. Ако вярваш, мъж има невярваща жена и тя реши да го напусне, да напуска, вярващия мъж е свободен. Тогава е свободен. И при още един случай, ако има изневяра, има ли изневяра, Бог те разрушава. Но,
Православната църква приема до 4 развода. 4 развода и 4 женитби. Нали? Един път се развел, жени се втори път. Трети, четвърти, пети. И аз питам епископ Антони. Ама тук Исус казва, който напусне жена си, освен по-прелюбодейство, освен поради прелюбодейство, прави да прелюбодейства. И сега църквата е решила до 4. И той вика, ами решила е на някакъв вика събор, са се събрали и са казали, вместо да блудстват и да прелюбодействат, по-добре да се женят, да въртат къщи, нали, както казва апостол Павел, отколкото вика да седат и да развръщават народа. Ама не може бе, Исус е казал тук. Ама църквата е решила бе, тя има власт. Църквата на събор е решила на Вселенски събор. До 4 развода. Не мога да се бъркам нито на православната църква, но не мога да отмина и това, което Спасителя казва. Който напусне жена си, прави я да прелюбодейства. Който напусне мъжа си, прави го да прелюбодейства. Затова е имало развод по-италиански, знаете, нали? Доскоро, преди няколко десетки, може би, години, в Италия е абсолютно забранен развод. Е, още от 17-та година СССР е на първо место и в момента Русия е на първо место по разводи и на първо место света по аборти. Какво означава това? Морално разтление. Това е истината. Може да се сърдат братята руснаци, обичам ги, братушки, но истината е обичам повече от вас. Това е истината. След тая революция, под затвор цяла Европа е имало закон, че жена, която направи аборт, отива в затвора. Доктор, който извърши аборта в затвора, затвора е имало. И след октомврийската революция вече всичко е свободно. Може да правят каквото си искат и да унищожават. И затова сега България намалява. Сега искам това да ви кажа, понеже страмарта ми се обади, имало някакво страшно откровение за България. Ама велико откровение за България. Аз не знам кое е това откровение. От някакъв руснак и някакъв англичанин. За България страхотно съживление. Ако някой го е получил това откровение и го има и го знае за него, нека го прочете. Имало също такова откровение за голямо съживление в България в последната книга на Братска любов, която аз не съм я получил още, ако някой я е получил, но аз знам нещо друго, което аз съм чул. В това вярвам, което аз са чули моите уши. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. България ще престане да съществува като държава, ако българският народ не се покае. Това съм чул, това казвам. Ако българският народ не се покае, България ще престане да съществува като държава. Кае ли са българският? Не се кае. Дигат ли политиците, пищат ли, че България се стопява? Ще се стопи. Защото Господ го е казал. Какво трябва да направи българският народ? Да се покае. Ма какво значи да се покае? Аз съм се покаял. Аз съм се покаял. Ама си върши какво си иска. Ама как се покаял? Ти вършиш безобразие, крадеш, лъжеш и казваш, че се покаял. И за това какво трябва да правим ние, християните? Братко, сестро, чичо, вуйчо, браточет ми, покай се, покайте се, покайте се. А какво правим ние? Лъжеме. Лъжеме хората. Бог много те обича. Ти си не вярваш, ти крадеш, ти лъжеш, ама той Бог много те обича. Какво е това? И лъжа.
Какво казва Господ? Какво трябва да правим на невярващите хора? За какво Господ изобличава света? За грях, за неправда, за лъжа, за неверие. И кой е най-големия грях? Че не вярват в Исус Христос. Не вярват. То народ не вярва. Вярва в различни глупости, ето, вярват в мартеници, вярват в кукери, вярват в нестинари, вярват какво ли не вярват, но когато ги попитам, вярваш ли, че Исус е Син Божий, нали, аз това ви го казвам, толкова съм се зарадвал на село, като се събраха там около мене пред църквата и аз им говоря за вярата, за Бога, че Бог иска да се покаяме, че Господ ще благослови България, ако народът се покая. Да, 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 има нещо, вика, бе, има някаква сила. Вика, има някаква сила, бе. Но няма сила, бе, Димитре, има Господ, бе. Има Господ. Ма не, бе, Ванга имала, вика, трето око. Абе, аз ти говоря за Исус, бе, не за Ванга, бе. Бе, махни Ванга, не се занимава за Ванга, бе. Друга там, матка. А, има, бе, има Господ, бе. Аз всеки нощ си говоря с сестра ми. И що още говорите през нощта? Говорите се през дена. Ама тя умряла, вика. Ма как ще говори сестра ти, бе, това не е сестра ти, бе. И тия хора са вярващи. И питам третата там. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Абе, какво да ти кажа, може и да е имало такъв човек, ама не е много сигурно. Това е нашия народ. Това е истината. И сега, големи съживления, небесни експлозии, България всичко ще бъде спасено. Няма да стане, ако този народ не се покая. Ще има шамари и тия шамари тръгват. Започват не само за нас, за целия свят. За целия свят. Това знам, това ви казвам. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Извратено и нечестиво поколение. И още съм чул. Нито песните, които ми пеят, нито проповедите, които ми проповядват, нито молитвите, с които ми се молят, ще им помогнат. Чувате ли? Няма да им помогнат. Защото са станали предатели. А наказанието за предателство е смърт. Нека чуят всички предатели. Нито проповедите им, нито молитвите им, нито хвалението им няма да им помогне, защото наказанието за предателство е смърт. Няма да им помогне. И те, които са станали предатели, не да излезат и кажат, ами ние сме се покаяли. Ами ние сме се покаяли. Добре де, мен предавал ли си ми? Предавал съм. Що не дойде да ми кажеш? Аз те предах, прости ми. Аз ще и да ти кажа, прощавам те. И другите ще да ти кажат, прощавам. Знаете ли кой се е покаял? Знаете ли кой се е покаял? Патриарха на Румъния излиза по телевизията и казва: народе румънски, аз съм предател, аз съм ви предавал, аз не мога повече да бъда патриарх. Простете ми! И народа казва: прощаваме ти, ти ще бъдеш патриарх. Защо? Бе, защото се изповяда и се покая. Ти си достойният патриарх. Некои от българските младици и некои да се е покаял и да казал, аз станах, направих това, но... Не, ами ние, да, ние сме се покаяли. И още нещо искам да ви кажа сега. Нека да ми прости брат Христо, защото той пак ще каже сега да се молим за високо поставените и за ниско поставените. И аз един ден реших да се моля за най-напред за високо поставените. Това беше по времето на Пирински и кои беха там тия комунисти. И изправих се пред Бога и започнах. Благослови президента на България Желю Желев. Благослови министър-председателя. Благослови това, благослови она. Господи, благослови. И стигнах до благослови Нора Анания, председател на там на БСП. И един ритник, като ми изрите, тука е в това.
прасеца на левия крак и аз потлъкнах. Какво значи? Това означава, че Нора Ананиева е човек на Сатана. Тя е сатанист. И аз се моля Бог да я благослови. И Сатана казва, къде си тръгнал? Ти къде намираш чужда територия? Ритник в крака. Нито я знам, нито я познавам. И от тогава брат Христо за високо поставените не се моля. И няма да се моля. А ти се моли за високо поставените един по един. Моли се за Бойко Борисов, моли се за тия, за... Що беше? Президента. Молете се. Какво може да се молим за високо поставените? Дай мъдрост да управляват България. Но не се моли спаси го, прости му и цери го, защото ще изядеш ритника. Това съм го изживял и ми го говоря, чуйте ме, ако искате продължавайте. Това съм чул, това ми казвам. И ние ще се молим сега за тия хора, които са представени тук, защото те са пожелали да се молим за тях. Но ако вие предложите сега да се молиме за един сатанист, там Бог да го благослови, ма няма да го благослови. Няма, сатана ще кажа, къде сте тръгнали? Той е мой служител. Къде сте тръгнали? Ще се молиме тук за едно момиченце, което е от племени сте ви. Има проблеми със здравето. Вие знаете подобни проблеми, имаше Елия. Един момент. Да бъде прославен Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който ни благослови. Ефесяните 1.3. Вишни или черешни. Благодата на Господа Исуса Христа и любовта на Бога и общението на Святия Божий Дух с всички брати и сестри, които носят името на светите апостоли Петър и Павел. Исус Христос казва, Моя мир ви давам. Йоанна 14.27. Слава, слава, слава на името Ти, Господи, сестра в Господа. Амин. Тук има някакви списи, но това е сигурно за да бъде увикан. Благодаря. Кажи, брат Христо. Ти го два пъти повтори този стих за това, че ако всичко човек остави заради Господа и заради Евангелието, да. Тук хубаво е, тук е размер малко словореда, обаче. Ако остави някой заради мен и заради благовестието, да. И да не получи сега, в настоящото време, стократно повече къщи и брати и сестри и майки и деца и ниви заедно с гонения. Среди гонения. Да, с гоненията е ясна работа. Няма начин, защото света и антихристът се съпротивлява. Обаче какво значи това? Ще получи и сестри, братя, синове, да сте. Събрани, така. А и къщи. Как ще ги получи тия къщи? Тоест, тия брати и сестри винаги ще си добре дошъл от тях, така ли? Тук разбирам. Че Господ няма те остави на улицата. Ама така е било първите векове. Е това искам. Къщата на апостол Петър е била и на апостол Йоан. Ако така е било и при мен, ако дойде някой брат или сестра или някой от Северна България трябва да приспи, ще приспи при мене, освен по едно време, когато Господ, нали, почнаха да бърщолеят срещу мене някои работи и тогава Господ каза жена да не приспива в твоя дом. Никва жена да не приспива в твоя дом. И аз не се покорих тогава, имаше някаква конференция, помолиха ме от Божия църква, две сестри от Монтана са дошли, няма къде да спат, да преспат. Две сестри са, аз си спавам. Спалнята, те спаха в хола и когато излезнаха сутринта, чух. Това да не се повтара. Никакви жени няма да спат в твоя дом. Ставаш да съблазам на съседи. Това да не се повтара. И аз им казвам.
Може да стоите до 12, взимате такси и си заминавате. В моя дом жена да ме приспива. Така казва Господ. Да не се сърди никой. И няма да стане. Добре. И другото, брат, и другото е, че деца, внуци и така нататък. Няма такива внуци да ви се родат, но тия младежи, те са твои, като твои деца. Те са като твои деца. Ето на мене ми се обаждат по телефона. Днеска една жена ми се обади по телефона и каза: брат Петре, сестра Султанка съм. За мен ти си моя духовен баща. Ти си ми като баща. Ти си ми като баща. Аз те уважавам, обичам като мой баща. И затова ти се обаждам сега за тая жена. Моля те да се помолите за спасението и за сирението на тая душичка. И се обаждат и от Америка, обаждат се от не знам къде, от Молдова, откъде казват: брат Петре, ти си ми като баща. От Германия, Мария Штурм: брат Петре, за мене ти си ми като баща. Аз повярвах от вашите предавания, от вашите там... Бех се отклонил от вярата. Но като започнах да ги слушам, дойдох на себе си. Сега аз вярвам, дъщеря ми вярва, сина ми вярва, внуците вярват, всички ходиме на църква. Редовно ви слушаме: ти си ни като баща. Ти си ни като дядо и като баща. Некои се сърдат. Сега Поли ми вика: дядо Петър. Този на Георги от Методистската църква, Гошо и Росен, и те: дядо Петре, дядо Петре, дядо Петър. Аз съм им дядо. Не съм им дядо по плът, но съм им дядо по дух. Ето, какви са те? Внуци, внучки, ето ги. Имам ли ги? Имам ги. Уважават ли ме? Уважават. Ако кажа на Георгия и на Росен: ела, защото имам работа на село, там нещо да направя, веднага ще дойда. Веднага палат и идва. Какво значи? Защо ще ме послушат? А има родители, които имат внуци, да кажат: ела, идеме да изкопаме градината. Абе, дядо, абе, моля ти се, не ме занимай се. Разбирате ли какво става? Такъв смисъл. Такъв смисъл. А ще бъдеме още повече пък в Небесното царство. Сестри и братя. Сестри. Макар че там некои бръщолеват глупости, нали? Абе, остави ги, те евангелици се женат, вика, за сестрите си. Чувай нещо, не дочувай, женат се за сестрите си. В такъв смисъл, брат Христоче, и сестри, и имам и сестри, и братя, които ги чувствам като родни братя, като родни сестри. Възрастните като майки, старите като... Нали, аз съм живял между такива възрастни сестри, на Виктор баба му, сестра Мара Димова, сестра Креп, сестри други. Те ми беха като майки, като майки. Те ме приемаха в домовете си като техен син. И когато нощно време отивах некъде при некои брат, той отваряше вратата и вика: заповядай, спи тук. Нема проблем. Ти си ми брат. Такъв смисъл. А не че ще имаме... А за ниви, повече ниви, не знам за какво би са толкова ниви. Не ви трябват ниви. Добре, брат Христо, карай ме. Исках друго. Брат Петър, прощавай, ако нали, че съм те наскърбил, че съм те карал да се моля за той и оня. Неправилно съм поставил въпрос. Че съм те карал да се моля за управници. Аз не съм го... Аз го представям пред небето, както сега. Защото когато се даде откровение, каза другите да разсъждават. Мен е казано така. Представи България за покаяние, за освобождение духа на Антихриста, и третото е за защита на беззащитните, немотни, сираци, довици, безработни, малоимотни, безработни, само тази дума е няма в Библията. Другите всичките ги има. Сиромаси ги има, вдовици, сираци. Това са хора беззащитни, представи ги за защита. Защо? Не знам, аз ги представям пред небето и който желая да се помоли. А другото е: молете се за всички човеци, царе и които са високопоставени, за да поминем тих и спокоен живот в пълно благочестие и сиродност. Аз тези стихове съм ги приел като обещание, като ти ще кажа заповед или наредба с обещание. Искам тих и спокоен живот, затова се моля за управницата. Обаче, ти като се молиш, винаги се моля да ги благославя. Аз се моля: Господи, вразуми ги, подари им покаяние и дай мъдро да разбера, че не трябва да ограбят тонора. Това е отговор, ми, брате, те прощава, ако има нещо.
Няма какво да прощаваме, ние си говорим и говорете си и не се притеснявайте. Какво има да... Няма какво да прощаваме. Аз ви казвам, че за антихристи, за лъжехристи, за хора, които ги чуваш, че хулят Бога, и ако се молиш, какво ще стане тогава? Ти става съучастник. Ако чуеш, че един човек хули Бога и ти се молиш, благослови го Господи, ти ставаш съучастник в него. Какво трябва да му кажеш на това, дето хули Бога? Човече, Бог поругаем не бива. Това трябва да му кажеш. Ами не бой се, не бой се, Бог ще благослови. Не бой се. А си казвам, че има книги на веки, всичко се записва. Ами, не знам какво чувствате вие, когато Жан Виденов каза там на площада: бег без Бог, без Господар, България ще стане рай. И вие идвате тук, дайте да се молиме за благословението на Жан Виденов. И какво ще стане? Нищо и половина. Нищо и половина. И брат Димитър знае един. Донесаха да се молиме за една дреха на някакъв депутат там, вярва и не вярва. Ама не, ама помолете се и помазете. И помазахме и те занесе и той умре. И той умре. Защо? Защото ангела придружава помазаната книга и като отиде там го намира, че той хули Бога и какво става? Какво ще стане? Заминава се. Вразуми го, без Бог и без Господар България ще стане ад. Това ще стане. Един, точно тогава ви припомням, не че сега се хвалям на тоя и на Иван Костов, но сънувах съм, когато Жан Виденов каза, без Бог, без Господар България ще стане рай, ще направим България рай, сънувах, че е тук да стане Иван Костов. Обърна се към цялата църква и каза: а сега, който от вас гласува за Жан Виденов, после да се съди на себе си. И некои са гласували и се съдят на себе си. И няма и царени, и няма, и няма. И ти чуваш, че този човек се подиграва с Бога, и ти гласуваш за него, и после Господи и цариме. И няма да стане. Няма да стане. И там е проблема. И там е проблема на много хора. Аз гледах по телевизията, един дядо го интервюират пред университета, тогава по това време, и пита този дядо: сега другаря Жан Виденов, господин Жан Виденов, каза, че ще направят България рай. Може ли България да стане рай? А той отговори: човеци не могат да построят рай. Рая го строи Бог. А човеци не могат да построят рай, особено ако са крадци, разбойници и лъжци, като днешните управници. Как ще построят рай? Ако са крадци и лъжци. Сега не казвам, че Жан Виденов е крадец, даже считат го, че той е бил един от най-честите и достойни между комунистите. Обаче безбожник. Атеист. Атеист. И сега казвам ви това, защото постоянно ми се обаждат сестри: а, знаеш ли какво са живе? България е голема се, България така стане. Нищо не е да стане. Що? Защото не се кае народа. Абе, християните не се каят, бе. Не могат да изфърват един буклук от къщата си. Седи в къща на християнина Дан Браун, където е писал мърсоти против Исус Христос. Седи му на бюрото и не иска да изфърва. Да, да ти я дам на тебе да я продадеш, нали? 30 лева струва на тая, на Дан Браун, шестото помоли, кое беше. И не иска. Е, като е, това не е покаяно. Аз съм се покаял. Аз съм се покаял. Не си се покаял. Покаяние идва и трябва да стане кръгом. Кръгом! И така, сега, тук има и други бележки, ще ги прочетеме. Благодаря на поздравлението на сестрата за Петровците и за Павловците. Не сме ни толкова важни, но истината е, че това са върховни апостоли, които, казвам го, да ми се сърдат, отивам в православната църква, на
Петроден, млад, хубав свещеник, замален голям кръст. Хората така казали. И те един по един, айде и се разбира. Аз мисля, че такава е инструкцията. Уж да проповядвам. Млад човек може би на 35-40 години. Не може ли църква да... Това са върховни апостоли. Апостолите Петър и Павел. Бог ги употреби. Единият апостол на езичниците, единият апостол на юдеите. Можеше ли да каже няколко? Може. Защо не ги казвам? Защото така инструктирам. Това е истината. Ама не, не, това имат свобода. Никаква свобода не има. Нищо не се е променило. Нищо! Кажи. Поне да говоря за тези неща, аз някой път се ядосвам на управниците, брат Петре, това е грях. Защото Римляни 13 глава пише, че всяка власт от Бога няма нито власт като Бог. И аз им се ядосвам и се раздразнявам, защото ми проси да си запазя мира, който върши глупост. Смех трябва. Има един в една църква свещеник. Като започна да проповядва, църквата се напълни, претъпка се. И изведнъж спре да проповядва. И аз отивам, в петък имаше беседи, и му казвам, какво става? Ма ти що ме проповядваш? Ела да ти покажа окръжното. Окръжно. Имам право да проповядам 5 минути. Какво мога да кажа на народа за 5 минути? 5 минути! Има окръжно. И сега, в това време, викам, не мога. Аз имам деца, имам семейство, ще ме уволнат, ще ме изгонят. А имаме свобода на вероисти. Имаме, да, имаме. А това, че нас ни държат, е цяло чудо. Да ми се ядосваме. Не им се ядосваме, ама народа загива, бе, брат Христо. България си заминава. България се топи. Топи се. 350 хиляди в Чикаго, не знам колко хиляди в Барселона, не знам колко хиляди българи в Аржентина. Народа бега, пръскат се и цяла България. В Сингапур, в Австралия. В Лондон не знам колко хиляди. Онзи ден казаха за Лондон. Бяга народа. И, е, казаха и за един германец, че е дошъл в България, се върши слуша България. И дошла майка му да го види. И казала, как може да живееш такава мизерия, такава мърсотия, тая такова. Тук е рай. Рай е тук. Рай е България. Един германец се е заселил в България. Да се помолим за Невена, християнка, която има много силни болки в бедрата и колената. Нека се помолим за Красимира да спре алкохола. Бог да я избави също от пушенето. Милост Господи, милост Исусе, ето ние в Иданка сме свидетели и от цигарите, от алкохола за един миг е освободи и тя е свободна. Радвайте се заради Господа и ликувайте праведници и тържествувайте всички чисти по сърце. Господи Исусе, благодаря ти от все сърце за неизмеримата Твоя милост. Слава, слава, слава на името Ти. Господи, амин, алилуя, сестра в Господа. Брате и сестри, внуците ми, Божидар и Димитър са на море, Катя, Надя и Виктор. Нека се помолим Бог да ги пази и закриля. Амин. Наша сестра. И сега, редно ли е сестри и братя да отидат на море? Кажете ви, аз не искам да говоря. Аз съм ходил на море. Какво става там на морето? Разголват се. Вече е модерно, жените без сутиени и така, голи, по плажовете са... Какво е това? Какво е това морално разложение?
Да се помолим за Рая, Бог да укрепи вярата и, и да й подари душе спасително покаяние. И на родителите, и Бог да ви благослови. Милост за Рая и за родителите. Брате и сестри, моля ви от подкрепете ме в молитва за онеправданите. Бог да даде победа от измамници. И защита. На адреса на сина ми има фирма немска, за да се прекрати. Благодаря ви. Казах ви за Явор, каква е схемата. Предлагат му 1 500 000 долара. Той трябва да ги получи от едно чейндж бюро, да отиде в друго чейндж бюро, да ги смени за евро, за паунди и така нататък. И оттам да отиде в трето чейндж бюро, да ги смени пак за долари и да си ги внесе на негова сметка. Обаче, казва той на жена си и жена му казва: изключено! Такива пари в къщата ми не мога да влизам. Изключено! Заплашват, че ще го убият. Той бяга в Кърция на един остров, живее там известно време. И проблема се решава. 150 хиляди на съдята, 150 хиляди на прокурора и проблема е решен. И проблема е решен. И сега ние викаме: Боже, благослови съдебната система в България. И ми не знам. Аз чувам уставите на Александър Невски, излизам и чувам: съди и адвокати не изцеря. И прокурори. Съди и прокурори и адвокати не изцеря. Така, да се помолим за Снежана, за изцеление и за духовно и за духовно. Не може сестро да бъде изумление. И за духовно вразумяване, нали? Така се написали. А, духовно. Духовно изцеление на Сашо или на Саша. Пишете по-бавно, но по-така ясно. Сестра Кремена има проблеми с черния дроб, панкреаса, жлъчката, уточнява се диагнозата. Сестра Султанка също има проблеми, Господ да я помилва. Сестра Маргарита от Плевен е налегло в много тежко състояние. Сестра Юлия от Плевен, да се молим за нея. Брат Сашо Вади от Горна Оряховица. Неговия проблем е разрешаване на домашните проблеми и да си намери другарка в живота, да се ожени. Между нас има едно момиченце от Плевен, което е с проблеми с... какво беше там? Тия, хормонално разстройство. Господ да се смени. Сега и диагнозата сега ти се е уточнява, нали? Ще излезеш след малко да се помолиме за тебе и се молиме и за другите. Така, да се молиме за Добрин, на който си отрезал пръстите на ръката. Те са ги зашили, но да се възстановят. Да се молиме за Калинка, домича, дата и в САЩ, за Методи и дъщерите му в САЩ. За Любослав, 18 годишен, депресия, покаяние и целение. Даниел, 19 годишен, депресия, покаяние и целение. Катя, тумор в главата. Ваня, тумор в дебелото черво. Николай на сестра Марта за изцелени и благословени. Николай на сестра Цецка, Цецка не я виждам, но ние се молим и за нея. Христина, Кристина и Розалия, за Петя, Теменушка, Георги, Павел и Ралица. За Кристина и Емилия, Николай Теменушка, една от двете, Кристина или Емилия е в психиатрията. Нещо се е случило с нея. Да се молим за сестра Хавина за изцеление на кръста. Има болки в кръста, тя е в Англия.
Да се молиме за Поли, също има проблем, настинала е, има болки там, айче в кръста. За сестра Дона от Балчик, много болести, много така, се обади по телефона, ентусиазирана, да се молиме за нея Господ да я докосне. За Калинка от Балчик, за съпруг, деца и внуци. За Петка от Добрич, за съпруг, деца и внуци. За Валентин, за изцеление. За брат Васил в Англия, за пълно изцеление. За брат Димитър, изцеление на очилата. За брат на очите. За сестра Галина, изцеление на очите, направена операция. Господ да даде пълно изцеление. За Здравка, очи, уши, кръста, всички проблеми. За Стоян и Даниел, за спасение и изцеление, за Симеон, за смиряване и за Елия, за изцеление и освобождение. Господ да се смири за всички тия люди, да ги помилва и да ги изцери. Ако между вас има некой, който иска да прослави Бога, имате думата, защото ние се събираме, викаме, молиме се, а пък дали има резултат, а е много важно, Панчо видя едно видение, че когато ние говориме на Бога и благодариме на Бога, в небето отлита някакъв изтребител. Нали така, Панчо? Молитвите отлитат в небето, когато ние благодариме на Бога. Ние му благодариме, защото трябва да бъдем благодарни. Неблагодарността е много лошо качество и то не е качество на християни и на правоверни. Кажи, брат Христо. А за дребни работи може ли? Моля? За по-дребни работи. А може ли? Благодарете на Бога. В четвъртък, не, в петък се кръстих там из нашите баири, григошевските, да търся една билка. Нема билка. И реших да се помоля как съм така отгоре. Моля се, Господи, покажи ми, ако трябва да не съм тук бил път, а пък горещо вече, некъде към 10.30-11 става горещо. Не намеря. И се обръщам така и хоп, очите ми върху жълтия кантарион. Видя го веднага. Благодаря на Бога. Отговаря веднага на молитви. Да те заведе при... Да, не, да. А и за това, че ме пази по улиците, по пътищата, за всички неща му благодаря и моля да ми дава сили да не се грешавам. Амин. Имам проблеми в 7 области, Господ ги знае. Амин. Друг има ли? Кажи, Саша. Искам да благодаря на Бога за Сандра. Бяхме във вторник на контролни изследвания и туморните марки ми е 1, 2, 3, 7, мамо от 0 до 8 и 1. Слава на Бога, благодаря на Господ. Всичко е добре. Че е здраво, доктора каза, че е съвършено здраво, слава. Благодариме на Бога за Сандра и за вас. Господ да ви помага да ви пази. Друг има ли? Кажи се. Аз искам прозвенил пред Бога и много искам да се помага. Ама, не те чувам, ела тука напред, ела. Ай тука до това да се... Прося ми Господ Бога и много искам да се помолите да откажа цигарите. Не искам да го наранявам. И за работа да се помолите за мен. И благодаря на Бога за всеки Божи ден, който е до мен. Мили брати и сестри, искам да ви кажа, че аз имах реална среща с Него. Беше 2012 година. С Него вървал, с Него вярвам. Не съм имала допир с много брати и сестри, някакво отвътре ме наводеше Духа. Слушах непрекъснато в YouTube предаването и много ме насърчавате, вие брат Петър Велев. И дори преди месец и половина дойдох и търсих тая черка, защото е изписано само адреса тук, т.е. в YouTube пише пъти боли на Ливада. И аз това прочетах и написах в интернета. Дойдох и съм обикаляла тук беше преди месец. Дадаха ми една улица отгоре, обиколих целия квартал, никой не знаеше за тая черка. И слава на Бога, и му благодаря и се молих на Святия Дух да ме напъти и да ме насочи. Аз го искам това от, може би от една година да дойда при вас. Някак ме, така, Духа ме води. Ами като брат Христо. Да, води ме Духа наистина.
просто много ме насърчавате. Просто и вярата ми расте с ние, пък и като ви слушат, а имам вяра в него и слава на Бога, че имам вярата. Благодаря му. Много съм му благодарна. Само дето не искам да пуша. Но в Словото го пише и аз с него разговарям всеки Божи ден. Там пише, че сина като му освободи Господи, Татко му и свят, ще бъда свободна и го искам от цялото си сърце и душа. И да се помолите и за рак. И тогава не можах. Обикаляла съм час и половина или два, за да ви търся. Никой. На път ихаме надолу в черква, целият квартал надолу обиколих. Значи дадаха ми една улица Булина, Ливада, която излиза там към Лидела ли е, която върви надолу. Тогава не можах. Питала съм, не се срамувам, въобще не се срамувам, че вярвам в Бога. Казвах, за какво и не можах да стигна до тук. И слава на Бога, защото видях сестра Роси, която тук на едно служение беше при вас от Чехия. Тя ми е приятел в... Да, приятели сме сестри в Фейсбука. Аз си написах и обясних, че много имам желание да дойда. Тя ме направи сега и ми обясни как съм да дойда до тук. И благодаря на Бога. Ми добре, седнете напред да се молиме за това. Демон на... Искам само да ви припомня. Дойде при нас Фиданка от Кюстендил. Тя беше станала, не знам, 35 кг или 40 кг. Много време са се молили да остави цигарите. Много време са се молили да остави алкохола. Тя работеше като барманка в Кюстендил. И дойде при нас и каза: вече не мога да ям нищо. Когато отида сутрин на работа, шефа ми слага една чаша коняк и една кутия цигари и това ми е храната. Пия коняк, пуша цигари и така живея. Искам, но не мога да бъда освободена. В Суходол ме лекуваха. Никакъв резултат. Лекуваха ме с иглообождания. Увредиха ми говора. Иглообождането, какво са прави, говори у ня. Една молитва само се помоли за Фифи и тя се обажда там. Кюстендили казва: нито ми се пуши, нито ми се пие. Отидох на работа, шефа ми служи цигарите и коняка, аз си гледам работата и той вика: Фифи, какво сега номера ли ще ми правиш? Тия цигари и тия. Шефе, нито ми се пуши, нито ми се пие. Нито ми се пуши, нито ми се пие. Това прави Господ да не ти се пуши. Отидахме ние с брат Лазар, снимахме там кафенето, питаме тия в кафето нейните колежки: познавате ли Фифи? О, как да не я познаваш? Знаете какво стана с нас? Знаеме! И в момента там имаше един православен свещеник, и му казваме: вие знаете ли за Фиданка? Да, тя ми е роднина. Бихте ли казали две думи? О, забранено ни е, казва, медийна изява. На нас, свещениците, ни е забранена медийна изява. Ама ще кажете, че Бог е изцерил тая ваша роднина? Не може. Както и да е, сега Фифи е може би около 80 кг или 75, здрава, права жена, благовества, тича. Прославя Бога! Аз ли е цели? Господ е цели. Господ е цели. Моя съсед пуши цигари. Светло. Светло искаш ли да остави? Не искам. Ела да се помоли. Молихме се дома за него. На другия ден пуши, почва да пуши и вика на майка си: абе ти, какви цигари си ми купил? Ми тия дето ти ги бъде. Но това не са, бе. Това са... Те смърдат, вълнат, не мога да го пуша това. Отива и си купува той цигари. Пуша ги същата вълня. И ги захвърли, вика: леле, как съм дишал, вика, тия буклуци. Как съм ги дишал тия буклуци. Така че Господ има не по един шаблон, но Господ може да също и красимира. Господ да ги освободи от цигари. Аз също съм освободен от цигари. Пушех по две кутии цигари по панаирите, като ходех,
Нема какво да права. Идват един след друг българи, запали една цигара от тия, от уния. Да си говорим и да пушим. И като повярвах, имаше един брат Манол Манолов. Мисля, че не знам дали не от методистската църква Манол Манолов и той проповядваше на Бачо Киро. И казва, дошли вика едни младежи и питат, пише ли нещо за цигарите в Библията? Той казал, нищо не пише. В Библията не пише нищо за цигари. А за игра на карти, ами няма такова нещо и за игра на карти. Библията не говори нито за пушене на цигари, нито игра на карти. Ами благодариме ви. Той каза, момчета, може ли аз да ви задам един въпрос? Да. А вие християни ли сте? Ама да, ние сме християни. Ние сме новородени християни. Браво. А бихте ли си представили следната картина? На тайната вечера Исус Христос и апостолите запалили цигари и играят карти. А, не, не може. Е, ако сте християни, трябва да знае. Това ми беше последната цигара. Е, така ме освободи Бог. Така ме освободи. После идва шефа, дай една цигара, шефе не пуши. Некой мене, директор, запали. Не, не пуши. До там, до там, Господи. И сега, какво е било това? Първо съм си съсипал здравето, второ съм си горел парите. За какво е това? За какво е това? Да дишаме дим. Така го прояви, така и Красимира и Господ ще го освободи. Искам Господ да бъда като теб, искам да бъда като апостолите, те нито пушат, нито се напиват, нито правят други долуми. Искам да бъда като теб, да приличам на теб. Сега, ела насам, Панчо, направи за какво обичането. И после се молим. Така, как се казваш ти? Русица. Русица? Какво знаеш ти? На колко години? 25. И да се бъдеш такова 14. Нека се молим за Русица. Има некво какво беше? Попреду на яичника. И аз искам да ви припомня нещо за сестра Елия. Тя имаше леко образование на ящика и лекарите каза операция, нищо друго. Операция, но тя не трябва оперира. И там гинеколозите бяха казали 0% забървенява. Няма да може да забървенеш, ако не те оперира. Тя обаче не се оперира. И какво стана с Елия? Забървенява. И когато със сектил се извади детето и тя помолила лекарите, вижте какви образования има по яйчниците. И те погледнаха, да има никакви образования. Яйчниците са съвършено чисти. И тогава тя отива при тая гинеколожка с бебето и казва, доктор Ге, това дете е от 0% да бръвенява. Ало, какво е станало? Ето го, води го. 0%. Какво е направил Господ? Унищожи на образованията и всичко е нормално. Да стане същото и с Русица. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярваш ли, че е възкресен? Вярваш ли, че е умрял за твоите? И за моите. Вярваш. Благословайте Твоята вяра, ние се молим сега за Тебе. Господи, изпълняваме Слово. Ти си казал, че повярваните ще полагат ръце и болните ще бъдат здрави. Господи, аз съм грешен, слаб, нищожен човек, но желая да изпълня Слово.
Аз съм един от повярвалите и по Твоя заповед полагам ръце за изцеление на Бог. И те моля това слово да дойде върху Русица. И то идва сега. И да изпълни това, което ти си го изпратил да изпълни и да изпълни Твоята воля. И Твоята воля е Русица да бъде здрава. За това сега те молим, чрез огъня, силата и действието на Святия Божий Дух, това образование на яйчника да бъде стопено и лечено и Русица да бъде съвършено здрава. Моля ти за тия хормонални разстройства в тялото и всичко да бъде нормализирано, както ти си го сътворил. Всички органи и системи да работят в пълна хармония. Русица да бъде съвършено здрава, да бъде майка, да доживее да бъде баба и прабаба. Благославяме Господи със съвършено здраве и съвършено изцеление. Молим те сега да я поръси с Твоята кръв и да очистиш от всяка наследствена обремененост. Да я очистиш от всяка клетва, заклинание, магиотица, окултизъм и други дяволски дела. Да бъде съвършено чиста и осветена чрез кръвта на Исус. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, че я докосваш. Благодарим Ти, че я изцеляваш. Благодарим Ти за Русица. Господи, слава да бъде името Ти. Амин. Образованието от ячника е една бяла къща с външно каменно стълбище. И второ за хормоналните нарушения, едно петолиние с ноти. Вече да пееш? Чуй! Завършила музикално обучение. И след като си завършила, прославяй Бог. Прославяй Петър Велик и Бойко Борисов. Прославяй Бога! Пей, свали на Бог! Една коса беше тръгнала да коси. Коса. Коса. Коса да коси. И почна да се молиш, косата се изплава и се заби, знаеш как? Заби. Нема страх. Първо няма да умреш. Това да бъде сигурен. Ама иска Господ да го кажа. Ще живея и ще прославя. Ако се яви така мисъл, Боже, това образование е един който са. Няма да обра, но ще живее и ще прославя телата Господа. Искам това да го казваш, ама когато си сама вкъщи дома, няма да обра дявола, ще живее. Аз съм сигурен, че си вече здрав. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на всичките ти грехове, неправди и беззаконие, помазанието на Святия Дух да остане върху Тебе и да бъде винаги с Тебе. И Ти да бъдеш в Исус, Исус да бъде в Теб. Да се цели Святия Дух в Теб. Да се цели Исус в Теб и да живее винаги и навсякъде с Теб. Нали не мисли си? Как се казва? Цецка. Цецка. Проблемата беше? Ами за цигарите и за работа. И мир да има от дома. Мир, работа и... Цигарите най-вече. Най-вече цигарите. И работа. Сега, аз знам, че ви правите забележка за дух на алкохол и дух на никотин. Обаче на английски много е близко спирит със спирит. Дали? Да. Спирит и спирит и то е дух. Аз знам, че и има хора, които искат да се откажат от алкохол. Не могат. Защо? Защо това е демон. Същото е с цигарите. Това е дух, никотинов дух на никотин. Макар, че самото химикала е никотин. Но зад това химикала има дух. И той също е такъв дух на никотин. Трябва да се гони от цецка, за да бъде освободен. Че аз имам видение още преди да се молите един кълбой. И второто, което е, имаше един епизод от Вълка, на Вълка с Сно Пагари, където запали 10 цигари, почна да кашля, стана зелен, червен, задави се, падна и... А се си... Много цигари да се задушат, да ги кажа. Не, но имам астма. А тя се задушава? Да.
защото тук на Божие место има един наркоман по времето, тя това е свещеник. И се дадоха три години на ледени цигари, тия. Второто видение вече, че прескача една вадичка, стои там, върща се обратно, стои тук, пак се връща там и третото ще живее в фургон. И той казва, всичко това е важно. Аз запалвам 10 цигари, да се надишам с дим, за да не ми, да не имам да желание да наркотиш, обаче и това не помага. Изобщо. Не съм палила до сега. Не съм го правила това. А нещо трави такива? Не. Не. Опазвате Господи. Опазим ви Господи. Господи, слава на Божия името ти, благодарим ти за сестра Цецка, тя е твое дете. Тя е дошла при теб. От дявола я бъдал с твоя порок на пушене на цигари, на твоя дим. Господи, ние те молим да я развържиш. Това не е само една трева, едно растение. Зад това растение стои един дявол и този дявол се нарича дух на никотин. И ние сега се съединяваме с Божието име и чрез силата и действието на Святия Божи дух ти заповядваме дух на никотин да напуснеш духа, душата, тялото на цвета на. Да се махваш от живота ѝ и да отидеш там, където Бог те определил място и да не увреждаш друга душа. Не се връщай повече, нито увреждай друга душа. В името на Исус напусни душе на никотина и отивай там, където Бог те определил място. Освободи умът ѝ. Преводи говорите ѝ, освободи сърцето ѝ, заминавай там, където Бог те определя. Господи, ние те молим за сестрата да промисли за най-подходящата работа. Ние те молим, Господи, защото знаем, че ти знаеш всички свободни места в този град и която работа е най-подходящата за нея, там я заведи. Молим те също за мир в дома и семейство. За мир като пълноводна река в дома. Молим те, Боже, ти да влезеш в този дом. Молим те, Господи, да направи сърцето на сестра Цецка жилище, където да обитаваш ти Святия Дух и тя да бъде изпълнена с помазанието на Святия Божи Дух. Молим те за съвършено освобождение и съвършено изцеление на Духа, душата и тялото. Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. И за нея те молим, Господи, да се изпълни Твоето слово, което Ти си казал. А повярвайте ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Не нам, но на името си дай слава, на словото си дай слава, защото в Твоето слово има дух и живот. И този дух, и този живот да дойде върху сестра Цеца. Слава да бъде нито. Изпълни Словото си, Господи. Аз съм от повярвалите. По Твоя заповед полагам на тези изцеление на болни. И те моля това Слово да дойде върху мен и да изпълни това, за което Ти си го предназначил. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете Ти, за изцеление на тялото Ти и за вечен живот. Иди си с мир и радост, бъди освободена, в раните на Исус, чрез Божия Син бъди свободна. Амин. Трябва, когато се молиш за работа, етажерът пълни с книги и тези билети. Молиш по етажерът с едно огромно помещение, като и да пе. Така, огледай си къщи, за тия книги. Всичко, господи, отдавна. Аз това, което съм в YouTube, мира толкова и всичко, и съм здравала нощно време, всичко, каквото им съм изчистила. Ти не беше минали път тук? Аз след да накъснам. Сестра Таня, ти е чудо от тебе. Да. И тя, нищо не е много, нищо всичко. И
изведнъж чух. И свързи тая змия от къщата си. Тук ли страта? Не. И свързи тая змия. И каква змия, Господ? Почвам карова да търса. В едно време гледам в една кутия, една обувалка в формата на змия. И свързи тая змия. Свързи хирика и настана мир в душа. Значи това, което той е видял, това, което той е видял, това се отнася за втория етаж, там са ми близките. Те имат действително такива сатанински охотни книги, има ерости много над тях. И може би духовете и смеховете това са те, защото те се смятат мен, че аз съм вярваща. Нормално, ама радвайте се, когато искате смирно. Крушка, брат, ете да се седи такъв конус се въдължува. Крушката свети. Брат, и си плати. След ще крушка се въдължува. Какво това на факта? За мен. Крушка. Крушка се, ама свети. Свети и се плати. Все едно духа не е. Не бой. Крушката си ти. Ще светиш, те са с тъмнина тия хора, сам до вас. Те са разнили, но са тъмнина хората. Обаче бъди внимателно, пази се от тях, защото Исус казва, я прави врагове на човека са добра. Пазам се. Аз вече минах. Ако Бог ме пази. Даваш една дума слава на Бога и те поемаш, но и ако се подсмиват, но... Не, мълча се слава на Бога. Добре. Господ, добре с теб. Кажи, брат. Аз искам да прославя Бога. Вчера бях командировка към Русе и към Попово и беше страшно шега и бях много уморен, реших да се връщам като се мръкне. И аз на достойния и грешния тръгнах посред нощ да се връщам към София и пътя ми беше много труден и ми се приспиваше и Господ ме спаси и се върна жив и здрав. Слава на Бога, брат и сестри. Аз също искам да благодаря на Бога, защото онзи ден и няколко дни се връщам от село, стигам до вратата, връщам малко назад на гарина в колата и стече охладителната течка. Ако това беше станало по саранци или некъде, един маркуч се цъфнава, пукнава, не знам, тя вече има възраст, но е така е срезан по дължина и е гръмнала. Ако това беше станало по пътя, няма да обърна внимание и знаете какво може да се случи. Благодаря на Бога, спирам, тръгвам назад и лавам на вратата. Благодаря на Бога. Се мореше за работа, тогава ги видях тези книги. Като се едно от работа. Това професия има какво работа? Работа съм търговията. Търговията съм работа? Да. Търговия книги? Еми с всичко почти, да. Там практично. Ами вярвай се, просто ще вярвам. Просто ще вярвам. А за автобуса на една, какво ще кажеш? Нещо имате ли такива наклонности към американския начин на живота? Не съм имала наклонност към такива. Или пък може да дойдете ли по благословение? Или пък обратното, имате преди, че пък много се хули това американски начин на живота. Масово медиите гърмат против Тръмп, Доналд Тръмп, аз дадах едно интервю с него. Знаете ли какво казвате? Вярвам във Бога и редовно се моля на Бога. Вие как си въобразява тази огромна държава и аз да се справям без Бога? Какво мога да направя? Нищо не мога. И още нещо тогава. Призовавам всички евангелски пастири да проповядат пълното евангелие, да говорят на народа. Защото без Бога загивам. А ние говорим, той е такъв, той е такъв, той е нам. Не е така. Също говорим и по адрес на Путин. Путин е антихрист, разбойник. Путин стои с свещен в църквата, мирно, тихо. А, той е лицемерничен. Е, ти откъде знаеш, че е лицемерничен? Ние бехме с брат Димитър преди генерал. Комунистически генерал по комунистическо време.
Детето му на 12 години болно. И аз го питам, вярваш ли Бога? Откакто се помня, съм вярвал Бога и сега вярвам. Ама как стана генерал? Ами станах. Когато за първ път се качих на самолет, се помоли. Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацам жив и здрав на земята. Сега съм генерал. Качвам се на самолета, мълча. Помогни ми да излета, да лета и да кацам жив и здрав. Никой не знае кой е в сърцето на хора. И в небето ще има много изненади. Ще има много изненади, ние хулиме това, що не знаеме. И това е такъв момент. Не знаем. Затова бъдете внимателни. Това, което чух от устата ми, нали, имаше интервю от CNN, там някакъв журналист, и той дава съвет. Пастири, свещеници, учете народа да вярва в Бога. Нация, която се оповава на Бога, ще бъде велика, силна и така нататък. Напуснем ли Бога, ще се затрие. Това е истина. Москва трябва да го чуем от нашата правилност. Дали и те да кажат, да излезе Бойко Борисов, да излезе Радетния, народ е български, вярвай на Бога, повавай на Бога, Господ, че ни Борисов. Между другото, вчера одобриха правителството на Сърбия и Сръбската православна църква не е отишла, защото премиерката е лесбийка. Не е благословила правителството. Как да е благословила? Как ще е благословила? Не знам, тия работи не е моя работа, пък да я съда тая премиерка. Само казвам, кой е направил църквата. Добре, добре. Ще се молим, Марко. За работа. За работа. И Цецка за работа, и други хора за работа, и ти за работа. Аз искам да прославя Господ. Правих много високо кръвно. Високо кръвно? Сега вече няма. И аз правих високо кръвно и от 3 седмици съм само на домати и краставици и кръвното го няма. Само на плодове зеленчуци, на домати и краставици и на таратор от време на време. Минавайте през летото на такава по-лека храна. Е, естествено, Господ се намесва. Слава на Бог! Господ да ни благослови. Сега ще се молиме за тия хора. Нека да се изправим. Ако има други нужди, може да ги предложите. Защото ни предстои още доста работа. За тези за работа син Варел. Голям син Варел. Метален син Варел. Метален син Варел. За тези, които търсят работа. За тези, които търсят работа. Какво ще рече? Отказване на Венци и Рая. Отказване на дрогата от Венци, Рая и Николай. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че ни пазиш, че ни помагаш, че ни храниш. Господи, ти се грижиш за връбчетата, колко повече за нас маловерците. Я ние сме слаби човеци, смущаваме се, понекога се паникьосваме. Като дойде нещо в живота ни, а ти си мощен да изцелиш всяка болест и всяка немощ. Ние те молиме сега да минеш от глава на глава и от сърце на сърце. Господи, и да благословиш моите брати и сестри, който има нужда от утешение, утешавай. Който има нужда от изцеление, изцелявай. Съжалявам, но не имам. Който има нужда от изобличение, изобличавай, Господи. Слава да бъде на името ти, благодарим ти. Молим ти, действай в църквата си с власт и сила и заповядай на всички нечестиви духове, на дрога, на наркотици, на цигари, на алкохолизъм, на корупция, на хазарт,
да напуснат моите брати и сестри. Ние ги изискваме, защото са твои деца и лукавият ги е заплел в мрежите си и ние те молиме да разкъсаш мрежите му, да изгориш мъжетата му и да разчупиш веригите му и да ги пуснеш на свобода. Понеже е писано за тебе, когато синът освободи, ще бъде наистина свободен. Слава да бъде на името ти, благодариме ти, Господи. Слава да бъде на името ти, Господи, слава да бъде на името ти, благодариме ти. И сега те молиме, Душе Святи, със силата на изцелението в Исус Христовото име да минеш от глава на глава и от сърце на сърце и да изцеляваш и да премахваш главоболия, заболяване на синузите, заболяване на уши, на очи, изцелявай гърла, трахеи, бели дробове, черни дробове, изцелявай панкреаси, изцелявай стомаси. Моля те, премахвай язви, тумори, премахвай колити и гастрити. Господи, изцелявай туморни образования по гениталите на мъже и жени. Моля те, освобождавай и изцелявай, Господи, уния, които са заплетени с окултни, магиоснически и други бесове. Моля те да защитиш твоите деца от атаките на магиосници, от атаки на окултисти. Бронирай ги, защити ги, опази ги, запали огън около тях и изгарай стрелите на лукавия. Молиме те, Господи, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай артрити, коксартрози, премахвай болки в кръста, премахвай болки в краката, изцели сестра Ганка, изцели краката и колената й. Изцелявай, Господи, и такива, които имат кожни заболявания. Халилуя! Благодариме ти, Господи! Молиме ти за Димитър, изцели го и благослови го, опази го от всяко зло на сестра Гинка, внука й. Молиме ти за внуците, за синовете, за дъщерите на твоя народ. Милост за Красимира, изцели я, освободи я от духа на алкохол и от дух на тютюнопушене. Развържи цария и помилвай я, Господи. Молиме те за брат Васил в Англия. Дай му съвършено изцеление на духа, душата и тялото му. Ако се е отклонил, прости му, върни го при себе си. Мир и радост дай в душата му, Господи, цари го. Ако има образование, стопи, унищожи го. Милост за твоите деца, които са насилани от дявола. Не знаеме кой от децата на Теменушка, дали Кристина или другата и дъщеря, са в психиатрията, но ние те молиме там, където е да я опазиш от сатана, да се прибере жива и здрава по домовете си. Милост за Кристина на Стара Розалия, освободи от този бяс, развържи от тия нечестиви духове, които измъчват. Милост за всички измъчвани от шизофрения и самовношение. Господи, помилвай сестра Любомила и дай съвършен мир в душата й. Благослови брати и племениците и целия дом и род. Милост, Господи, за Владимир, освободи го от този дух, който го нуди да хули, дух на богохулство, в името на Исус напусни, Владимир, отиви там, където Бог ти оправил място. Милост за Кирил, брат му, Господи, освободи го от демона на хазарта. Милост за Кирил на сестра Йоанна, мир, радост, здраве и сили. Моля те, благослови и труда и бизнеса на нашите сестри и на нашите братя, които се занимават с бизнес, които работят, които осигуряват работни места и труд за нашия народ. Моля те да благословиш такива, които са искрени, трудолюбиви, които изкарат прехраната си с труд. Ние те молиме да изобличиш всички. Същия номер, извинявайте, имаше.
да ми изобречиш оние, които се занимават с грабителство. Господи, смили се за тия люди, сиромаси, както каза брат Христо и ги предлага, ограбвани, тормозени, измъчвани. Господи, помилвай ги, слава да бъде името Ти. Милост за нашия народ и опази България от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения. Господи, помилвай страната ни и народа ни. Моля Те, дай мъдрост на управниците и учи ги да постъпят разумно и мъдро и да управляват така, че да бъде за благословение на целия народ, понеже е писано Твоето Слово. При мъдри управници, при мъдър цар народа благоденства, целият народ благоденства, при глупави управници целият народ страда. Господи, не искаме глупави управници, дай ни мъдри управници, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, молиме Ти сега за нашите домове, благослови домовете ни, освети домовете ни, помогни ни да си очистим домовете от всичко това, което е проклятие, от всеква клетва да бъде освободен дома ни и от всякакво зло, което Те оскърбява, което ни отклонява от Тебе. Молиме Те, Господи, за нашите поплат роднини, прибавяй ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. За Тебе всичко е възможно. Дори най-упоритите Ти можеш всички обстоятелства, всички сънища, всички видения, всичко е Твое. Ти можеш да подействаш върху тях, за да се обърнат, да се спасят душите им и да настане мир и радост по домовете им. Слава да бъде на името Ти. Господи, благослови нашите сънародници, които са по целия свят. Моля Ти за българите в Чикаго. 350 хиляди българи, Господи, издигни християни, пастири, свещеници там, да се напълнат църквите с българи, които да се покаят, които да викат към Тебе и за цяла България. Ние Те молиме, където и да са наши сънародници, пази ги от всякакво зло и помагай им там в чужбина, защото са странници в чужди страни. Господи, помилвай ни, моля Те за всички тия люди, които беха прочетени в тия списъци, Ти ги знаеш, защото си вездесъщ Бог. Докосни ги, благослови ги, изобличи ги и цари ги. Господи, слава да бъде на името Ти. Мир дай в душите им. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за ония, които са в особено тежко състояние, които имат тумори, раци, образование по телата, стопявай, изгарай и унищожавай телата на дявола. Духове, нечисти, княже на болестите, на тумори, на раци, напускайте телата на моите брати и сестри, отивайте там, където Бог ви определил място и не се връщайте. Заменяме ви с дух на сила, любов, себевладение. Молиме Те, Господи, за тия момчета, които имат депресия, атакувани от такива духове на депресия. Моля Те, помогни им да се свестят, да се опомнят, да извикат, да дойдат при Тебе и да извикат като блудния син: съгреших против небето и против Тебе, Тате. Помилвай ме, приеми ме като един от слугите си. Господи, молиме Те за сестра Здравка, изцери гръбнака, изцери. Господи, очите и ушите, мир и радост дай в нейния дом. Молиме Те, Господи, за сестра Антуанета. Ето, Ти извърши чудо с това изцерение, нейните патерици са тука. Но ние Те молиме да я освободиш от диабета. Тя спре да идва между нас, не знаеме защо, но Те молиме отново да я доведеш, да я цариш от диабета. Господи, цари и дай съвършено здраве и съвършен мир. Слава да бъде на името Ти.
Помилвай ни, молиме те да и здраве и сили на брат Димитър Куличев, престави му втора част от това служение, употреби го, Господи, за наше добро, за наше изобличение, за поправление, за насърчение. Господи, благослови неговия дом, децата му, внуците му. Господи, благослови го, слава Тебе, благодариме Ти, молиме Ти за всички Твои люди, за всички Твои служители, които искрено и верно проповядват Словото на истината, които проповядват пълното и чисто Христово Евангелие. Благодариме Ти, славиме Ти, величаеме Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на Святото Ти име. Сега Те молиме да чуй всяка тайна молитва, която сестрите и братите са предложили тайно в сърцата си и Ти да им въздадеш наяве, да радостта им да бъде пълна и те да свидетелстват за Твоя слава. Амин. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Преди Господната правиме отричане. Искате ли да направим? Съгласни ли сте? Да. Дрехите. Вярвам. Не вярвам, почваме това. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам пред Теб с вяра! Идвам пред Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син!
Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Откакто се помня до днес. Откакто се помня до днес. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, и те моля, и те моля, и ти им прости, Господи, и ти им прости, Господи. Аз обичам и почитам моите родители, аз обичам и почитам моите родители, и родителите на моите родители, и родителите на моите родители, и прародители, и прародители до трета и четвърта рода, но се отричам от греховете им, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите им, от беззаконията им, от беззаконията им, и те моля да им простиш греховете, и те моля да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, Господи, унищожи проклятието, Господи, защото ти като увисна на дървото на кръста, защото ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклетии върху себе си, взема моите проклетии върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, заклевания, заклевания, магиосничества, магиосничества и други сатанински дела, моля те да ги унищожиш, моля те да ги унищожиш, защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, дойди, дойди и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в нашите църкви. И унищожи делата на дявола в нашите църкви. Алилуя! Алилуя! Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичката им гордост. И от всичката им гордост. И от всичките им лъжи. И от всичките им лъжи. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И за това те приемам. За мой личен... За мой личен... Освободител. Освободител. За мой личен... За мой личен... Спасител. Спасител. За мой личен... За мой личен... Универсален лекар. Универсален лекар. И те моля... И те моля... Унищожи... Унищожи, унищожи всякаква връзка, всякаква връзка на моя дух, на моя дух с тъмните сили, с тъмните сили. Спаси душата ми, спаси душата ми и цари тялото ми, и цари тялото ми.
От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Сега се съединявам с Господ Исус Христос. Сега се съединявам с Господ Исус Христос. И със Святия Божи Дух. И със Святия Божи Дух. И в името на Отца, Сина и Святия Дух. И в името на Отца, Сина и Святия Дух. Ви заповядвам. Ви заповядвам. Всички болесни. Всички болесни. Нечисти. Нечисти. Духове. Духове. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. Идете там, където Бог е определил място за вас. Идете там, където Бог е определил място за вас. И не се връщайте. И не се връщайте. И не увреждайте други души. И не увреждайте други души. Амин. Амин. Панчо, за дрехите да сме. Господи Исусе Христе, Сине Давидов, в този горещ следобед ние отново сме тук пред теб и ти благодарим за тази топлина. Защото тя е полезна и необходима да израсте зърното, зърното да покълне, да израсте и да роди плод. Благодарим ти, Господи, че през зимата ще имаме богат урожай от храна и ще можем да бъдем задоволени. Благодаря ти за това, че се грижиш изцяло за нас. Ето тук са поставени дрехи на хора болни, но вярващи в тебе. Те се надяват, че ще бъдат изцерени, защото медицината е ограничена, но ти си неограничен, Господи, и според вярата раздаваш преизобилна благодат на всички, които те търсят. Ние вярваме, че тези болни ще бъдат изцерени. Сега те моля и за онези от нас, които сме тук, които се молим за различни видове проблеми, те да бъдат разрешени. Амин. Защото знаем, че само ти можеш да ги разрешиш. Никой друг не може да направи това, което ти правиш. Ръководи ни, управлявай ни, насърчавай ни, наставлявай. Амин. И ни прави наистина добри войни на Христа. Където и да отидем, да се трудим на Твоята нива и да печелим нови и нови души, да бъдем община човеки, амин, както в България, така и по света. Бъди наш добър учител, като едни добри посланници на Твоето велико и свято Слово. Амин. Амин. Така може да седнете, ако има видение, да бъдат изповядани. В Англия. Да. Сакси, виждам, брат Петър, така сложени в един тъмен лъг. Сакси и със цветя. Сакси и със цветя. Обаче, цветята така, не мога да разбира какво това цвете, нещо зеленя така, че е когато е сянка израсва високо и тънко и като запуснато това цвете. Ние знаем, че някои цветя са домашни цветя, израстват при специални условия, но други цветя ги бруни вятъра, духа ги, дъжда, полива ги и кои са по-устойчиви. Ами тия, които са навънка. Може би двамата братя, Василий и Петко, са като тайни растения. Те четат Словото,
молят се, слушат и нас, слушат други проповедници и така нататък, но трябва да излизат и навън. Защото Господ това иска, като се пообучиме да бъдем използвани. Нали? Да излеземе, да бъдем използвани. Посрещаме някой човек, да му кажем две думи за Исус. Може би това е, което е много важно. Сега за мен това е важно, за вас не знам, но когато аз кажа на някой непознат човек две думи за Бога, няколко думи и той се обърне към мене и ме изслуша, след това в мен има някаква радост. Нещо се запалва в мен. Святия Дух се радва, небето се радва. Защо? Ами защото Исус казва, че един човек грешник, когато се кае, небето се радва, нежели когато 99 праведници се каят, а те нямат нужда от покаяние. Може би тия братия трябва да излизат навънка, трябва да те имат много знания. Повече от мене знаят. Нали? Знаят писанията, знаят по няколко библии, четат великите евангелизатори и така нататък. Но са като стайни растения. Като ги духне малко вятъра от банка и става, имат проблем. Добре, друго. Се можеше да няма глобални наводнения, не знам какво, що, земетресения. Чувам това, което чувам го казвам. А казваш бе, брат Христове, няма се притеснявам. Ще има. Ще има. И наводнения, и земетресения. Три неща чувам. Ще има. Своите си ще опазят. Молете се за защита и опазване. Това чувам това казвам. Ще има наводнения, ще има земетресения, но от всичко това, молете се Господ да ни опази. Нали? Все, що има да стане на тая вселена, Господ да ни избави и да ни опази. Има такъв стих, така ни съветва апостол Павел. Да се молиме да избегнем всичко това, което има да дойде. Но то ще дойде. Защо? Защото е пророкувано. Защото са пророкували пророците, защото е пророкувал Исус, защото пророкуват апостолите, че тия неща ще дойдат. И ние се чудим, ама защо пожари, ама защо земе, ама за... Еми то ще дойде, писано е. То трябва да дойде. Защо? Заради греховете на този свят. Заради тоя греха на този свят. Да. Безспорно, духовните неща са по-важни от материалното, обаче едно така дребен материален проблем представям. С тебе за мен е тези, които гледат градинки. Като гледам сега как нали, от тази топлина и влагата, всичко е станало свежо, зелено и ми се внушават мисли отвън, че след малко ще дойде всичко това, ще посърне, ще го съсите там, маната и това. Да не бъде, брат Петър, се молим да, не бъде. Да защити труда на ръцете ми. Оня ден е имало голема градушка в Самоко. Обаче, знаете ли, колко достойни синове и дъщери на Самоков са били избити от Черната скала, са ги бутали там. С един голем прът са ги бутали цялата интелигенция на Самоков. Самоков е бил духовен център в България. Духовен център. Кръвта на тия мъченици вика за отмъщение. Какво трябва да направят жителите на това? Покаяние. Покаяние, отричаме се от тия убийци. И тогава ще дойде благословен. Иначе кръвта им вика за отмъщение. Убиха в двора на училището, убиха учителката по вероучение. Сега, наскоро, застреляха. И какво е това? Ами ще дойдат наказания, не може. Ние викам да нема наказание, да нема това, да нема това. А като има, какво става? Разтреперват се и търчат. Олене, Господи, милост! Да бъде Божията воля, да стане това, което Господ воля. А ние искаме да няма. Ние не можем да се молиме Бога. Господи, дай земетресение, Господи, дай градушки. Какво е това? Не може да бъде. Много напълва това 41-то, да го чуе. Извинявай, казвам.
И си като оператор на спешен център. Да. Ама не е свърлила, бе. Ние се молиме, ти звъниш. Аз ти изключвам, ти пак звъниш. Ама не може по време на молитва ти да ми звъниш 3-4 пъти. Ами упомни се, събуди се. Ма какво ще извинявам? Ти си знаеш твойто. Като ти изключвам, няма какво да ми звъниш по 5 пъти. Свърши ли службата? Свърши ли службата, изпрати ми 100 лева, защото моите синове двамата трябва да едат и да пият. Ей за това, отива Димчо с две чанти, умирам от глад, умирам от глад. А те се нали синовете едат и пият, тя умира от глад. Сестра! Казвай. За Красимира, за отказване от алкохол и цигари. За съжаление виждам обесена на бесилка. Оферта? Обесена на бесилка. На бесилка? Да. Вече е умряла. Просто е обесена. Виси главата така. Факт. Ами вижте, трябва да и го кажете това. Това алкохол не става право за теб, за Красимира, нали за вашата там. Да. Да се покая. Да се покая. Докато човек диша, има надежда. Да не би да се отрекла от вяра. Да не би нещо да е поколила Бога. Защото тогава вече Господ се отдърпва и няма не може да има победа. Продължавай. Роберт, какво направи? Умря. Роберт, дето... Роберт беше болен от цироза на черния дроб. Цироза. Дойде тук, молихме се Богу и цари. Минаха няколко години и той идваше тук на църква. Хубав, здрав, красив. Минаха сигурно 10 години и той се върна към алкохола. Това е цироза на черния дроб. И знаете какво стана? Ми умра. Ми умра, върна се към алкохола, Роберт. Майка му, много мила женица, е тук идваше, но се разболя. Това е положението. Сега, алкохола е демон също. Това е демон, ние говорихме за спирит. Господ да я развърне, тя има нужда от освобождаване, а не от укоряване. Не укорявай. Не укоряйте никой алкохолик. Не може, той не може да се освободи. Трябва да му се помогне, ние трябва да му помогнем. Как? Ми се молим и за нея. Господ да я развърже, да я освободи. Тя няма да се оправи, като я укоряваме. Вика, те как мога да се напиеш? Ще ми напише. Това е положение. И как може да пуши цигари? И пуши цигари. Не ги укорявайте, не ги презирайте такива хора. Господ ги обича, иска да ги освободи, иска да ги спаси. Иска да ги спаси. Има един православен свещеник в Бургас или във Варна, който образувал комуна за такива наркомани, зависими, им помага. Ей, Господ да го благослови, да му помага. Шабулев ли се казваше, не помна. Не му знам точно името, но той с сина си и е образувал даже боксерски отбори, участват на първенства. Спортуват. И разбира се, той им проповядва словото. За Снежанка, дето четеше нещо за духовно съживление или какво, виждам една стара кола, такава износена, зелена, такъв гланен зелен цвят, Москвич 403 върви по шосето. Не знам какво ще рече. Снежанка има някакви разправи и стари разправи. Да се огледа, да си да помисли, не е простила на някой човек. Карали са се, а тя е казала, няма да му проста, не мога да му проста и така. За Добрин виждам здрава ръка. Слава на Бога, дай Боже да го видим с здрава ръка. Отрезани пръсти и са ги зашили. За Николай на Марта. Значи виждам от тези влекачите, военните влекачи с ракетите, далекобойните ракети с среден радиус на действие. Има по две ракети. За Николай трябва много силни, усърдни молитви.
Не само мата вика, молете се, молете се. Ти се моли, сестро, майка му да се моли, роднините му да се молят, да викат. За Галина, която е с проблем с очите, значи в едното око виждам силна светлина близо. Посветена от силна светлина. Ще се оправи око, така го разбирам. Да. За брат Христо, виждам, че пода, който е пред него, е послан с множество бели камъчета, кръгли бели камъчета. Явно е стабилна основата. За сестра Цецка, за отказване от цигарите, Кълбой, дето казах, и Волка с многото цигари, дето кашляше, за Русица, за образованието, което има в яечника, бяла къща с външно каменно стълбище. И второто за хормоналните... Духовен храм да бъдеш, духовен храм. И второто за хормоналните нарушения, Петолиния с ноти на него. Тя каза, да, че пее, завършила... Да, тя е завършила музикално училище, да пее и да слави Бога. Разбира се, щом е завършила такова училище, сигурно ще изпълнява и класическа музика и друга музика, но да не забравя да слави Бога. Да не забравя да слави Бога. Защото тия хора, консерваторията, малко са по-чувствителни и слуха, и като пеем ние, те се дразнат, викат, бе, тия не могат да пеят, тия шумът, тия не спазват нито ноти, нито не спазват там този, който ни акомпанира, той върви напред, ние пред него. Слушайте се, защото ни слушат цял свят. И на мене ми се обажда, ама много влачите, бе, като пеете, един влачи назад, он е бърза напред. Абе, слушайте се, то за това има диригенти. За диригенти, или ако нема, потупайте с крак, така, слушайте се. Трябва да има постановка на гласа. Трябва да има специална постановка. За Мария, която търси работа, виждам един син варел. Метален варел, като този тип, като за масло или като за петрол. Ами, на бензиностанция, Мара, ако те устройва. Не, не те устройва. За пленените от различни пороци. Жени берат розов цвят. Виждам розовата долина и жените по редовете берат розов цвят. Трябва да си създават работа, за да не мислят за пороците. И то тая работа трябва да им е приятна. Да има благоухание в работа. Еми то това е хубава, приятна работа. И благоухание, да. Защита на хора. Защита на хора, за изцеление на хора от окултни грехове. Свещеник в черни одежди. За българина в Англия, който може би има образование. Линейка с работещ буркан, светлинна сигнализация. Бърза помощ. Има нужда от бърза помощ. За Владимир, дух на хулене. Значи виждам сиво куче, което лае. Малко това е дух, тих. Това не е Владимир. Това е демон, който иска да използва езиката. Да му се противиш, като ти каже да похулиш Бога и извикваш. Слава на Бога! Жив Господ! И той ще бяга. За мъдри управници. Първо чух приказка за стълбата и след това Библията на столна книга.
приказка за столбата за нашите управници. За бележките. Значи с тази ръка, с която ги издигна, виждам в ръката ти бял гълъб. Се оглежда. Мир. Мир на тия, които са предложили нуждите си в писмени молби. Тежки болести, каквито за тежки болните от тумори, раци и всякакви други, в каквото повярвате, това и ще получите. Ако го повярвате и церени сте. Така, хора в депресивно състояние, ръчна помпа. За кое това? Ръчна помпа. Помпа за помпане на гуми и на всякакви такива надуваеми предмети. За кого? За помпа. За депресия. А за кой? Хора в депресивно състояние. Хора в депресивно състояние. Еми, те сами се напомпват. Те се навиват. Затова казваме, оставете се, абе работете нещо, разсейвайте се, не те гълпявайте вътре се, защото сами се помпате. Дявола ви на помпа, на помпа и това ми гледа на криво, оня шо ми гледа така, това какво ми говори. И викайте към Бога. Викайте. Промяната е много важна за такива хора. Много е важно. Пътуване, работа, да се занимаваш с нещо, да правиш нещо и като го направиш да усетиш удовлетворение, че си го направил. А така като седиш и дремеш, така има една пословица. На бездейния дявола е съветник. Той, който е безден и нищо не върши, дявола му дава съвети. Това ще направиш, това ще. И за брат Димитър Количев го виждам облечен в униформа на Националната гвардия. Бърдец, слава за Бога. Друг, има ли нещо? Някакво откровение. Ако няма, брат Димитре, заповядайте.